да се исправим. Слава да бъде на името Ти, Господи Исусе Христе, Сини Божий, събрани сме в Твоето име и Ти си ни обещал, че където двама и трима събрани, Ти ще бъдеш посред нас. Амин. Ти си посред нас с Твоя дух и ние те молим и за Твоята благодат, подари ни благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за четене, благодат за слушане. Молим те, Отче Свати и Праведник, погледни милостиво над нас, грешните човеци, през кръвта на Господ Исус Христос, през жертвата на Божия Си и помилуй ни и прости ни, защото сме човеци, грешим в мисли, в думи, в дела, в поведение. Искаме да се доближим по-близко до Теб. Молим те, Исусе, помогни да опазим вярата до край, за да можем да гледаме славата Ти, която Ти беше дадена още преди сътворението на света. Помогни ни да опазим вярата си до край. Помогни ни Твоето Слово да бъде в нас и ние да бъдем в Твоето Слово. Така каквото и да поискаме от Отца да ни бъде даден. Молим те, Духе Святи, Ти да ръководиш това събрание. Ти си ни обещал, че ще ни даваш и небесна телевизия, откровения, видения, пророчества за наше изобличение, за наше поправление, за наше насърчение и за нашето изцерение и най-вече за нашето спасение. Благодарим Ти и молим Те за всички ония, които искат да бъдат между нас, но не могат, които са по болнични легла, по болници, смили се за тях, молим Те за сестра Полина, и цария съвършено мир и радост дай в душата й. Молим Те, Господи, за Неделин, помогни ми, помогни му да се свести, да се опомни. Молим Те за Криси, Господи, помилуй я, чуй молитвите на майка й. Молим Те за другите две сестрички, Кристина и Емилия. Усети ги там в домовете им. Господи, ако има и други брата и сестри, които са по болниците, бъди с тях, насърчавай ги и употребявай ги там в болниците, да разнася благовестието на болните хора. Амин. Слава да бъде на името Ти, Господи. Плановете на лукавия да ни пречи, но ние Те молим и да му запретиш. Амин. Да не пречи на благовестието, да не пречи на тия събрания. Ние знаем, че от едно место, ако ни пропадат, Ти ще си приготвил друго. Ние Те молим, Господи, да благослови всички наши брати и сестри в град София, от всички църкви, деноминации, вероисповедания и особено ония, които стриктно се стараят да изпълняват Словото Ти. Амин. И да постъпват така, както е писано в Твоето вечно Слово. Амин. Молим Те да смиряваш горделивите, а нас, смирените, да даваш сила и благодат. Амин. Благослови нашите братя по лицето на целия свят. Амин. Благослови брат Ивали, неговите роднини, неговия син, неговия брат. Благослови църквата там, в Америка, на българи и бесарабски българи и българи от България. Бъди с тях и опази ги в чистотата и пълнотата на Христовото Евангелие. И знаем от опит и сме чували, че в Америка има какви ли не отклонения. Ние те молиме и тях, и нас, пази ни да не се отклоняваме от чистотата и от пълнотата на Христовото Евангелие, но да постъпваме така, както казва Божието Слово. Пади с нас сега, ръководи ни, пази ни, помагай ни, сили ни давай да изпълняваме Твоите заповеди. Подари ни благодат за хваление, благодат за молитва и благодат за служение. Благодарим Ти, покланим Ти се и Те хвалим и Те славиме. Триединни Боже, Отец, Син и Светия Дух. Амин. А когато казах и каквото поискаме в Твое име да ни бъде дадено и се чувам, ще ни бъде дадено. Така. Панчо е чул, ще ви бъде даден. Но разбира се, ако Словото превъзва в нас.
Ето ки имаме много проблеми, постоянно се сблъскваме с хора, които са в отеснение, хора, които имат нападения. Причината е, че те не са дали на него си свои желания. Не са дали своя... Какво е това? Не са дали сърцето си и ума си. Може да са дали сърцето си, Исусе, много те обичам. Обаче ума им се разхожда по този свят, изхожда се по телевизиите, изхожда се по интернет. Ума им е там и тогава няма резултат. Нашия ум трябва да бъде скрит в Христа Исус. 16 глава от Евангелието според евангелист Марко. След като мина събота, Мария Магдалина, Мария Яковова и Соломия купиха аромати, за да дойдат и да го помажат. И в първия ден на седмицата дойдоха на гроба много рано, след изгрев слънце. И говориха помежду си, кой ли ще ни отвали камъка от вратата гробна. И като погледнаха, виждат, че камъкът е отвален, а той беше много голям. Като влязоха в гроба, видяха един момък, облечен в бяла дреха, да седи отдясно и много се оплачва. А той им казва, не се плашете, вие търсите Исуса Назореца, разпнатия. Той възкръсна, няма го тук. Ето мястото, дето бе положен. Но идете, обадете на учениците му и на Петра, че той ви преварва в Галилея. Там ще го видите, както ви бе казал. И като излязоха скоро, побягнаха от гроба. Тъй ги охванат трепет и ужас и никому нищо не казаха, понеже се бояха. Възкръснал рано, в първия ден на седмицата, Исус е ви първо на Мария Магдалина, от която бе изгонил 7 бяса. Тя отиде, то обади на уния, които са били с него и които плачеха и ридаха. Но те като чуха, че той е жив и че тя го видяла, не повярваха. След това се яви в друг образ на двама от тях по пътя, когато отиваха в село. И като се върнаха, обадиха на останалите, но и там не повярвах. Най-сетни се яви на самите 11, когато вечераха и ги смъмри за неверието и жестокосърдечието им, че не повярваха на ония, които го бяха видели възкръснал. И рече им, идете по цял свят и проповядвайте Евангелието на всички твари. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. А повярвайте, ще ги придружават тия личби. С името ми ще изгонват бесове, ще говорят на нови езици, ще хващат зми и ако изпият нещо смъртоносно от дяма, няма да им повреди. На болни ще възлагат ръце и те ще бъдат здрави. А след разговора с тях, Господ се възнесе на небето и седна отдясно на Бога. Те пък отидоха и проповядваха навсякъде и Господ им помагаше и подкрепаше словото с личби, от каквито то се придружаваше. Амин! Тук искам още първи стих да ви кажа, че дойдоха от Англия двама брати и казват, че Исус е възкръснал в събота. Исус бил възкръснал в събота. А тук пише, след като мина събота. След като мина събота. И като е минала съботата, според еврейския календар, идва първия ден на седмицата. И кой е първия ден? Неделята.
И в първия ден на седмицата дойдоха на гроба рано сутринта. В събота ли дойдоха или в неделя? И какви сте учители, които изопачават писанията? Не, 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 ние сме изследвали в събота и възкръснали. Как сте изследвали? Тук има Слово Божие. И прескачат Словото и си създават доктрини и после чудят защо едат бой и защо страдат и защо загиват. Ние не ме представа колко голям е този камък, но тук пише, че е бил много голям. И две-три жени не могат да го поместят. Не могат да го поместят. Обаче Божията заповед се е поместил. Господ е казал да се махне този камък от тук и той изчезна. И той се е дигнал. Неверието го виждаме и в апостол. Сега тук се проповядва по църквите, че Исус Христос, святи и безгрешния Исус Христос се е явил първо на една проститутка. Това е клевета, хула против Мария Магдалин. И аз го слушам на Бачо Киро, на други пастири. Каква проститутка? Пише тук, наистина, от нея изгони седем бяса. И ясно е писано ние, когато четахме за помазанието му, кой го помаза? Помаза го сестрата на Лазар. Тя го помаза с масло. И тя е Мария, но тя е друга Мария. Друга Мария. И говорят, дето вика народа е така на Ишлеме и после чудат, откъде им идват шамарите? От това. И така обадиха, но те не повярваха. След това дойдоха двамата, които пътуваха с Исус. Той се присъедини към тях до Емаус и ги попита за какво се разговаряте. А те му казват, само ти ли си странник в Израел? Не знаеш ли какво е станало тук сега с Исуса Христа, еди какъв си, но Бог допусна така да не го познаят. Да не го познаят. И затова апостол Павел казва, че некои ние може без да искаме, без да знаеме, да посрещнем ангели, да говорим с ангели, без да знаеме. Те да се представят и такива свидетелства има, когато се явява, някой човек говори с него и след това изведнъж изчезва. Кой е този човек? Това е ангел Божий. И на тях не повярваха. Тогава той се яви на единиците, когато те вечеряха и ги смъмра. Но и другите евангелисти говорят и за още такива случаи на явяване. Исус се явявал още няколко пъти, когато Петър и брат му Андрей ловеха риба, когато Тома го нямаше, т.е. Тома го нямаше на това събрание, ако не видя пръстите му, ако не видя ръцете му или сложа ръката си в ребрата му, няма да повярва. И тогава Исус се яви отново пред тях и каза, ела Томо, дай си пръста тук, сложи го в раната ми, дай си ръката, сложи я в ребрата ми и бъди вярваш, а не не вярваш. И тогава Тома извика, Господ мой, Бог мой, ето Томо ти повярва, защото видя блажени уния, които без да се повярва, без да са видели, са повярват. Защото много юдеите искаха да видят знамения. Гърците искат знание, искат знамение. И не им ли даде знамение? Че какво знамение правиш ти, че ти вярвам? А малко преди това беше нахранил 5000 души с 2 риби и 5 хляба. 5 хляба и 2 риби.
И какво знае, какво друго знамение искате ви? Да паде огън от небето. Но тук искам да се спреме малко повече на това, което сега напоследък се разнася по църквите, че Бог безусловно обича хората, безусловно ги спасява и безусловно ги изцерява. Това се говори по вълната на евангелски църкви, която е лъжа. Директно казвам, че е лъжа. Ето го условието. И рече им, идете по цял свет и проповядвайте Евангелието на всички твари. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. Ето го условието. Условието е да повярваш на това Евангелие. Не, Бог е любов, Той ще спаси всички човеци. Даже четах там едно списание, че щел да спаси Юда Искариотски. Така им се иска на тия братя, ама не е така. Който не вярва, ще бъде осъден. Това е истина. И сега тук искам малко да се спра за тия полагания на ръце, защото се злоупотребява много. Вие сигурно прочетахте тия списания «Братска любов» и там има един брат от Америка, който казва, че всички вие може да полагате ръце, всички вие може да сте пророци, всички мое и не е необходимо хората да вярват, но вие като полагате ръце и царявате болните и те ще повярват. Е да, ама тук пише, че ако не вярват, ще бъдат осъдени. И тук е голема грешка, която се прави от младежите и некои младежи пострадат. Между които и Панчо пошада горни духове и пострада, той си признава. Пострадаха, защото не е така, това е измама на хората. Полагате ръце, гонете бесове и не се притеснявайте. Имаше един архимандрит, той служише в манастира в младост Свети Илия. По това време с него живеехме в един блок, но в различни входове, блок 78, аз бех във втория вход, той майче беше в третия. И понекога сядахме там, пред моя вход, на пейката и си говорехме за Бога. И той ми се оплака и каза, чувствам страхотни болки. И изведнъж все едно ме пробива нож някъде и изчезва болка. На едно, на друго место, на разни места. Моля ти се, моли се за мен. И аз се моля за него, и сънувам сън, че дядо Методи е закъсал в една яма с скал до колената и шест изброги, шест дяволи го бият с камшици. И аз се моля, Господи, защо тия дяволи бият дядо Методи? Защо? Той е Твой служител. И чувам глас от небето. Защото Той е вземал на шест души греховете върху себе си. Той е вземал на шест души греховете върху себе си. И аз казвам, Господи, ама нали Ти си страдал за греховете на всички човеци, за моите грехове, за неговите, на всички човеци. И чувам отговор. Така е. Но архимандрит Методи не мисли така. Той не мисли така. Това ви казвам, защото е много опасно да си въобразявате, че полагате ръце на невярва човек и като ви шимне този демон, после се чудите къде отиват. И аз казвам на дядо Методи на другия ден и той казва, вярно. Вярно. Имаше някои хора, които беха много добри. Много добри. Аз ги уважавах, обаче не вярваха. И дядо Методи решил да им прости греховете и да вземе греховете върху себе. И резултата е той. И резултата е това. И сега тия, които преповядат, вярват, не вярват, ето. Тия брошури казват, полагаш ръце, вярва, не вярва, Бог ви изцерява. Това не е вярно. Това е лъжа. Може да е велик проповядник, Блейк, но това не е така. И затова, пишете ми тук бележки. Пишете ми да ги включа към списъка да се молим.
Вярва ли той човек? Абе не вярва, ама може да повярва. Болен е от рак, ама може да повярва. Ама попитай го, вярваш ли, че Исус може да те изцери? Не ти е удобно да го попита. Защо? Защо не ти е удобно? Казвал съм го и ми продължавам да ви омръзне това случай. Виждам във видение, професор ли, академик ли, не знам, седнал на един стол и затрупал с бисер. Най-различни скъпоценни камъни. Купища с бисер. Виждам го, този човек е направил 3600 операция на сърца. И много хора им се удължил живота след като той ме направил операция. И извършил толкова много добри неща. И аз отивам при него, нали, заведаха ме при него, защото болен от рак. И му казвам, вярваш ли Бога? Вярвам. Аз знам какво представлява анатомията на човека. Не може това да бъде слеп случай. Такава хармония, всяка клетка в човешкия организъм си знае работа. Пълна хармония. Наруши ли се тая хармония, получава се болест. И сърцето, 80-100 години, няма такъв апарат, който да работи без нито една минута почивка. Спрели! Край с човек. Спрели! Бог го е направил съвършен, какъв е този материал, и не спира. Вярвам, че има Бог. И аз му казвам. Сега ние ще се помолиме за Твоето изцерение в името на Господ Исус Христос. Аз съм свидетел на изцерени хора от рак. Цветанка, Павлина, тия, Давка Шипкова, от рак, Румяна, от рак. Но, за да отидем при този Творец на Вселената, в който ти вярваш, си може да отидем само в името на Господ Исус Христос, Неговия единороден Син. Защото всички ние сме грешни човеци и Бог е огън, който пояжда греха, греха смърди пред Бога и Той ще ни изтреби, ако ние отидем при Него без Господ Исус Христос. Искаш ли да се помолиме на Бог Отец в името на Господ Исус Христос? И Той казва не. Аз искам да се помолиме в името на Бахай. Абе, кой той е Бахай? Бахай е някакъв иранец, който се е борил за правата на жените в Ислям и е написал много стихове, голем поет. И е умрял. И там има мавзолей в Иран и бахайстите ходят и му се кладат. И му казват, Бахай е умрял. Библията пише, не се молете за здравето на живите, на мъртвите. Не се молете на мъртвите за изцерение на живите. Пише го Библията. Не се молете на мъртвите за изцерение на живите. И се разправяме с него. И се говорихме, разправяхме се и накрая той вика, виж се, отивам до Париж, за да уточняваме на диагнозата, ще ти извикам пак да си говорим. Отиде до Париж и умря. Нема да стане. Много добри дела, много добри. Около стола бисер. И всичко това са делата, които той извършил като хирург, като професор. Обаче тия дела, ако не повярваш, защо ви го казвам? Защото това слово не може да се промени, разберете. Много хора си мислят, че Библията е някаква такава събрана от тук, от там, разни хорски мъдрования. Не може да се промени. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А който не повярва, ще бъде осъден. Ще бъде осъден, разберете. Ама той е много добър. Ама може да е добър. Може да е добър, обаче не може да се влезе в Небесно царство, освен през една единствена вратичка. И тя е тесна вратичка и се казва Господ Исус Христос. Няма друга врата.
Няма друга врата за небето. Ама Бог е милостив и е много жалостив. Обаче има още едно нещо, което проповедниците не го цитират. Бог е много милостив, Бог е много жалостив, Бог е много търпелив. Нали е така? Истина ли? Истина. Обаче едно нещо пропуска. Но Бог е много справедлив и при Него не може да има грешка. И е много справедлив. И защо се е случило така с дядо Методи? Ами, ти взимаш греховете на този човек. Много добър човек, но е невярващ. Ами за неговите грехове има наказание. И щом ги взимаш, наказанието идва върху теб. Наказанието идва върху теб. И много милостиви хора. Господи, накажи ми мене вместо него. И майки такива, ами, детето ми да донесе, мачи, аз имам греховете, накажи ме мене. И после, като после да страда, вика, ема защо, Господи, какво съм направил? Еми, направила си. Вземала си греховете на сина ти върху... Не може да взимаш греховете на сина ти. Само Исус може да ги вземе. И това, което ние трябва да правим, да се молиме за тия хора. Да се молиме, да повярват. Но нема да стане и церенето, не се заблуждайте. Нали? Аз съм свидетел на толкова хора, които изповядали, че не вярва, край умира. Влезнава в Александър Невски, пали свещи, уши е християнин. Отиваме в неговото село Церово, беше там, там беше вилата, и 50-та на църква, и пастир каза, е тук, тая вила е. Викам, иди го попитай. Знам, че е болен. Викам, много е болен. Гърдна жава не дай, изброй 5-6 болен. И да му кажи, че ние ще дойдем да се помолим за него и Бог може да го изцери. Бог може да го изцери, ако вярва. Защото го видях, че влиза в Александър Невски и там и пари свещи. Отива пастера и го пита, така и така, дошли са отцопени хора, молят се за болни. Искаш ли да дойдеш да се помоля за теб? Не, аз съм атеист. Два дни след тая декларация си замина. Не може, разберете му. Тук не може да се промени. Друго нещо, което се греши тук е, че а повярвайте, ще ги придружават тия лисби с името ми, ще изгонват бесове и ще говорят на нови езици. И всички сега могат да изгонват бесове и всички трябва да говорят езици и всички ще полагат ръце за изцеление на болни и те ще оздравяват. Така ли? Но не е така. Защо не е така? Защото има обяснение тук. Има обяснение и това обяснение, което го тук го отварям веднага. Има различни дарби, ала Духът е един и същ, има различни служби, ала Господ е един и същ, има различни действия, ала Бог е един и същ, който върши всичко, о, всички, но всеки му се дава да се прояви у него Духът за обща полза. Едно му се дава чрез Духа Слово на мъдрост, други му Слово на знание чрез същия Дух, едно му вяра, чрез същия Дух, други му дарби за лекуване, чрез същия Дух, едно му чудодействие, други му пророчество, едно му да различава духовете, други му разни езици и други му да тълкува езици. Всичко това го произвежда един и същи Дух, като разпределя всеки му по-отделно както си иска. И както тялото едно има много членове и всички членове на едно тяло, макар и много да са едно тяло, тъй Христос, защото чрез един дух всички сме кръстени в едно тяло, било юдей или елини, било роби или свободни и всички с един дух сме напоени. И от вас Бог постави в църквата първо апостоли, второ пророци, трето учители, после такива, които имат сили чудотворни и дарби за лекуване. След това застъпници, управници, такива, които да говорят разни езици. Нима всички са апостоли,
всички ни са пророци, всички ни са учители, всички ни са чудотворци, всички ни имат дарби да лекуват, всички ни говорят езици, всички ни са тълкователи. Всички ни? Не са всички. Не са всички. И затова, нали, аз го прочетах и четирите брошурки за този пастир от Америка. Всички могат да полагат ръце, всички могат да гонят, всички, всички, ама не е така. И затова много хора пострадаха. И аз ви казвам, че некои не само пострадаха, аз и самоубиха. Самоубиха са две момичета от Рема. Едното се е хвали от 8 етаж, другото от 12. Защото гони духове. Ето, така са го научили. А повярвалите с името ми ще изгонват бесове. И те тръгват да гонят бесове и резултата е това, самоубиха. Защо? Защото не знаят какво правят. Ние говорихме по този въпрос. Когато един човек е новороден в Бога, той е едно духовно бебе. И той като се новороди и му се простат греховете, трябва да почне да се храни с духовното мляко, което е Божието Слово. Може ли това дете да благовества? Може. Детето като излезе от утробата на майка си, почва да плаче, почва да крещи. Това означава, живо съм. Живо същество съм. Ето, родих се. Може новородение веднага да свидетел. Обаче ви казвам, не може новородение, това бебе, да седне зад волана и да кара автобус или влак, или самолет, или да стане космонавт. Може ли? Не. Ма не може, трябва специална подготовка и той трябва да отговаря на маса условия. Сега, един депутат-политик каза, президента бил летец. Какво е това? Летеца е шофьор на самолет. Има ли тук шофьори? Има. Колко сте? Ето. Вие можете ли карате самолет? Но не може бе хора. Ама не може. Некой може да иска да стане космонавт. Е, космонавта е шофьор на космически кораб. И мога ли аз да се кача на космически кораб и да тръгна и долете? Трябва специална подготовка. Трябва човек, който отговаря на тия условия. И затова Бог постави. Запомнете тая дума. Бог постави. Един за апостол, друг за пророк, друг за изцелител. Но маса хора в България не са поставени от Бога. Те са поставени от държавна сигурност. Те са поставени от гласуване. Да гласуваме, аз съм свидетел. Аз съм свидетел как ги поставяха на времето пастирите по църквите. Да гласуваме, църквата гласува. И 50 за, 90 против. Жена почна да плаче, как не ви е срам, той нощо време подготвя проба, вие как да има гласуване. Предлагат някакъв пастир от Сливен. Става един брат там и казва, чакайте ме, брате, този човек е на държавна сигурност, ние знаме, че той е полицай, как ще ни става нас пастир. И брат казва, добре, добре, що ме, такъв друг. Друг. Тогава казват, нашата нужда, нашия избор. И така избраха с гласове. Дали го е поставил Господ? Не знам. Но го избраха с гласове. В друга една църква се препират и казват дали хляба на тайната вечера е бил квасен или е бил безквасен. Ама тук има слово. Настанаха дните на безквасните хлябове. Какво се яде, когато настанат дни на безквасни хляба? Яде се безквасен хляб. И там пише в Левит. И ако некоя душа яде цялото ми общество квасен хляб по време на безквасниците,
тая душа ще бъде изтребена и сред народа. И сега пастири, проповедници, гърматата му е хлеба е кваса. Исус е квасен хляб. Какво е това? Лъжа. Лъжа. И в една Софийска църква, голяма църква, решили и казали, ами за да нема спорове, дайте да гласуваме дали на Господната вечера хляба да бъде квасен или без кваса. Гласуват хората и повечето са гласували да бъде квасен. И сега те си правят Господна вечера с квасен. Гласуват! Абе, какво ще гласувате, бе хора? Вие знаете ли какво значи Божие Слово? Излезло от устата на Бога Слово. Вие не може да го променяте, бе, малки човечета. Не може да го променяте. И сега, ще говорят на нови езици. Нали, ще изпият нещо смъртоносно, то няма да им навреди. Ще стъпят на змии, няма да им навреди. Змии и скорпи. Нали, това може да се случи с всеки християн. Но ако е повярвал. Ако не е повярвал, няма да стане, защото има християни, които казват, аз съм християнин. Аз съм християнин. Среща една жена на село и вика, аз съм християнка, разнасям за Бог да прости. Защо, викам, разнаш за Бог да прости? Ами, защото сънувах мъжа ми, че бил гладен. А викам, сестро, той не може да е гладен и не може да яде. Защо? Защото няма зъби. Няма стомах. Зъбите, стомаха там са в гроба. Не може да яде. Ама не, той има насит. Имало някаква насит. Викам, добре. Добре, ето аз ще взема от това, дето ми го даваш. И то се казва не за насит, а за спомен. Да си спомням за този човек, че е съществувал, че ми е бил съсед, че го бил роднина и така нататък. Спомням си за него, това не ме оскверява. Обаче аз те питам, ти християнка ли си? Да. А вярваш ли, че Исус Христос е Син Божий? Знаете какво ми отговорите? Възможно е, вика, да е имало такъв човек, но не е много сигурно. И тия хора наричат себе си християни. Аз съм християнка, аз съм християнин. Възможно е да е имало такъв човек. Имаше един главен редактор на вестник Дума и на Велик да го питат. Вие християни си? Да, аз съм християнин. Аз вярвам, че Исус Христос съществува. А вярвате ли, че Той е възкръснал? О, как си вярвам, това са легенди. Е, какво вярват? А Той е бил велик човек, Той е бил голем учител. Но как ще възкръсне? И Той е християнин. И Той е християнин. Какво трябва да вярваме? Всичко. Това, което пише за Исус. От 1 глава на Матея до 22 глава на 22 стих на Откровение. Всичко, което го пише за Него, трябва да го вярва. Тогава сме християни. Или както е събрано в символа на вяра. Не може едно да вярваме, друго да не вярваме. Ако не го вярваме, и това трябва да вярваме. Че Той е казал тия думи. Аз съм ги опитал от опит и ви казвам, изгонвал съм демони и демоните крещат. Не ме гони, ако ме изгониш, прати ме в пастир, там мога да влеза. Няма да ходиш в пастир. Ти ли ще ме гониш, бе? Тия, които са от тебе, са от нашите. Сега ще видим кои са нашите. Нашите са от тези и той, не ме гони. Отец, само отец. Сега ми се обади един брат, само каза, без да споменава името Исус. Нападнал го някакъв демон и той само каза, в името! И той чезна. Той се сеща за кое име става дума. В името! И той чезна. Видял съм го с очите си, брат Димитър и някои хора на времето там, в Емил Марков, като го попитах, как ти името? Ами, легион ми името. Легион, в името на Исус, излез!
Но аз усетих зад мене страшна сила. Неква сила зад гърба ми. Не мога да ви го обясня. Това е дават из такова знание, което не мога да го обясня. Излез, изкрещя, дигна се във въздуха от стола, седна и каза: смислен, спокоен, братя, вие не знаете колко страшно е да ви мъчи демон. Вие не знаете колко е страшно. Покоряват ли се? Покоряват. Полагал съм ръце за изцеление на болни. Изцелявани са били такива хора и сега казват: положи ръка, болестта е изчезна. Защо? Защото Господ ми каза да полагам. Защо гонат думи? Защото Господ ми каза да гонат думи. А аз му казвам: аз съм недостоен. Аз съм недостоен. Той ми показа един човек с една ръка. И той каза: виждаш ли този човек? Той беше мой служител. И беше с една ръка. И полагаше ръце, и болните оздравяваха. И изгонваше демоните, и демоните бегаха. Какви недостатъци, какви недостатъци ми говориш? Изгонвай, развързвай, освобождавай насилваните от дявола. Кои? И то вярвам. Полагай ръце, върху кои? Върху които вярвам. И може един човек да дойде, не вярвам. Ама брат Петър, ти ако беше положил ръце върху, той щеше да оздравее. Нямаше да оздравее. Нема да оздравее. Не може един човек, който каже не вярвам. И сега, да разгледаме това вярвам и не вярвам. На Голгота. От дясно на Исус стои един престъпник, разбойник. От ляво стои друг престъпник, също разбойник. Разпънат. Единия от ляво го хули и казва: спаси себе си и нас, слез от кръста. Това е едната част от християните. Те виждат Исус. И двамата го виждат. Не само вярват, те знаят, че Той е. Спаси себе си, слез от кръста, спаси себе си и нас. Другата част казва: и от Бога ли не се страхуваш ти, който сме осъдени на същото, и то сме осъдени справедливо. Справедливо. А този праведник нищо зло не е сторил. Нищо не е сторил. Господи, спомни си за мен, кога дойдеш в царството ти. Господи, какво значи това? Вярва и го приема за Господ. Вярва и го приема за Господ. Спомни си, когато дойдеш в царството си, вярва, че той ще дойде втори път да съди живи и мъртви. И затова иска да си спомни за него, за да не го осъди. Исус обърна ли внимание на първия? Никакво внимание. Изобщо не му обърна внимание. Спаси себе си и нас. А какво каза на тоя? Днес ще бъде с мен да правя. Разбрахте ли каква е разликата между вярвам, доверявам се на Бога, не вярвам, не му се доверявам. И някой от светиите казва: този неразумният разбойник, беха му вързани ръцете, краката, и той не можеше нищо да направи. Но езика му още продължаваше да говори хули. Такъв човек, който в последния миг на живота си хули Бога, е недостоен за спасението. И Бог няма да му обърне внимание. Недостоен човек, който умира и хули Бог. Той е недостоен. И затова не е вярно, това е фалшиво учение. Вярваш, не вярваш, Бог ще те спаси. Вярваш, не вярваш, Бог ще те спаси. Не е вярно това. Това е лъжа. Това е лъжа. Това поставя Бога в не това състояние, каквото е Словото. Той не може да се откаже от думите си. Ето ги тук неговите думи.
Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. И тук, мили брати и сестри, ми казват, ето, виждаш ли разбойника на кръста? Не се е кръстил и въпреки това Исус го спаси. Защо не се е кръстил? Защото беше вързан на кръста. Нямаше кога да се спасява. Обаче той чу думите на Господара на Вселената. Днес ще бъдеш с мен в рая. Докато аз и ти, братко и сестра, не си чул тия думи. Не си чул тия думи. Старай се да вярваш и ако не си кръстен, кръсти се. Кръсти се! Они от вас, които искат да служат на Бога, искайте кръщение в Святия Дух. Защото няма резултат от хора, които не са кръстени в Святия Дух и се опитват да служат. Те се опитват, ама няма резултат. Защо? Защото не са изпълнени със сила. Не са изпълнени със Святия Дух. И сега, за говоренето на езици. Чета аз в учебник по мисионерство, издателство на Светия Синод на Българската православна църква, в който се учи в семинарията и в богословие, там, в Духовната академия, института по богословие. И в тоя учебник по мисионерство е записано, ако не се лъжа, на 330 и някоя страна. На 50-ница всички апостоли и дякон Стефан и 3000, които са кръстили, са били кръстени със Святия Дух. И нито един не е говорил на непознати езици. Вие вярвате ли го? Еми, извинявайте, господа професори. Той е професор, он е професор, автор на тази книга. Ми това е лъжа. Но това е лъжа. Никой не бил, и дякон Стефан и апостолите не били говорили езици. Е, на кого да вярваме? На това слово ли? Е, тая Библия е издание на Светия Синод на Българската православна църква. Нали? Не е на евангелисти, не е на някакви католици, а на православни. И като дойдоха, възлязоха в горницата, дето и пребиваваха Петър и Яков, Ян, Андрей, Филип, Тома, Бартоломей, Матей, Яков Алфеев, Симон Заведеев и Юда и Яков. Те всички единодушно прекарваха молитва и моление с някои жени, с Мария, майката на Исус и с неговите братя. И тук за братята вече може да поговорим също. И те бяха събрани около 120 души, мъже, братя. Трябваше да се изпълни написаното, що бе предрекал Дух Свети чрез устата Давидови за Исуса и така нататък и хвърлиха жребия. И избраха кой беше? Матия. И в ден 50-ница, те, тия 120 души, всички в единомислие бяха заедно. И внезапно биде шум от небето, като че идеше силен вятър и напълни цялата къща, дето седяха и явиха им се езици, като че огнени, които се разделиха и се спряха по един на всеки го от тях. И всички се изпълниха с Дух Святи. И начинаха да говорят на други езици, господа професори. 120 души всички са говорили, а вие пишете там, че никой не бил говорил на непознати. И всички говореха на други езици, според както духът им даваше да изговорят.
Ето ги чухте имената на всички апостоли и святите жени и всички са говорили на нови езици. А те пишат. И има една книга Свидетели на истината, издание на Конгрешанската църква, в която аз бях запълнен страниците на 252 ли беше, в която книга пише някои 50-ни християни, които са по-консервативни, изпадат в екстаз. И като изпаднат в екстаз, си въобразяват, че говорят на нови езици. И апостол Павел пише в посланието към Коринтяните, 14 глава. Повече от вас говоря на нови езици. Господа професор и богослови, апостол Павел изпаднал ли е в екстаз? Той изпадал ли е в екстаз и въобразявал ли си, че говори на нови езици? А вие, авторите на тия книги, някога изпадали ли сте в екстаз? Знаете ли какво е това екстаз? Какво означава това? Означава неверие. Кои хора са против езиците? Оние, които никога не са проговорили език. Кои са против пророчествата, които никога не са имали пророчества? Кои са против пророчески сънища и видения, които никога не са имали пророчески сън и видения? И така нататък. Защото ние четеме тук в Деяния на апостолите. Ама, брате, те казва, са били дадени тия неща, докато е била написана Библията. Дали е така, докато е била написана Библията и после всичко това е престанало? И езици и така нататък. И казва, апостол Петър цитира пророк Йоилия. И ето, последните ти, казва Бог, ще излея от моя дух върху всяка плът. Синовете ви и дъщерите ви ще пророчестват. Младежите ви ще виждат видени. Старците ви ще сънуват сънища. Явно става за пророчески. В ония дни рабите ми и рабините ми, в ония дни върху рабите ми и рабините ми ще излея от моя дух и ще пророчествуват. И ще покажат чудеса. Кога ще стане това? Последните дни. Когато слънцето ще помръкне в тъмнина и месечината в кръв, преди да настъпи великия и славен ден Господен. Последните дни ще стават тия неща. Те вече са преминали, те вече са отишли и хората си имат доказателство. И цитират... Това е втора глава от Деяния на апостол. Пророк Йоил. И ми казват, да, Петре, било е така, имало езици, всичко е било така. Само че, виж какво пише апостол Павел в 1 Коринтяни, 13 глава. Осмия стих. Любовта никога не отпада. А другите дарби, ако са пророчества, ще престанат. Ако са езици, ще замлъкнат. Ако са знание, ще изчезнат. Защото до не иде знаем и до не иде пророчество. До не иде пророчество. Изчезнали ли са? Изчезнали ли са тия дарби? Защото като дойде люди. Ами кога ще изчезнат? Кога? Ето, апостол Павел казва кога, а те казват, като е написана Библията, дарбите са до тук. Сега виждаме смътно, като през огледало, а тогава лице в лице. Сега зная до нейде, а тогава ще позная, както и бидох познат.
Кога ще стане това? Когато видиш Исус лице в лице, нямаш нужда от дарба. Нямаш нужда вече от дарба. За каквото са дарба. Тогава ще престане. А не сега, след написване на Библията, айде всички дарби са престане. И затова не се страхувайте от тия учители и тия проповедници и пастири, които казват, дарбите са били до написване на Библията. Това не е вярно. Дарбите ще бъдат до край, докато дойде Исус. Като дойде Исус, тогава вече и ни вземе, които устоим до края, ако ни вземе, тогава вече няма да имаме нужда от дарби. Няма да имаме нужда от дарби. До сега, но сега имаме Неговото писмо до нас, християни. Ето, това е Неговото, писмото на Бога. И това писмо не се опитвайте да го изобличавате. Защото маса хора пострадаха и си отидаха от този свят, защото казаха, нали, това е било така, онова е иначе. И изопачават писание, без да си дават смет. Но тук чухме в 12 глава какво казва, какво пише апостол Павел. А от вас Бог постави в църквата първо апостоли, второ пророци, трето учители, после такива, които имат чудотворни дарби за лекуване, след това застъпници, управници, такива, които говорят разни езици. И така, кой ги постави? Бог. Кой ти даде дарба да говориш език? Бог. Кой ти дава пророчество? Бог. Кой те постави учител, наставник, управител църквата? Бог. Е, това е, трябва да го помним и да внимаваме на себе си, за да сега тук трябва да ви кажа, че без да ги е поставил, особено сестрите, в това аз не го вярвам, нали, че тия, които сега са из България, вече са пастирки, апостолки, какви бяха там, епископки. И сега в тия църкви, нали, обажда се от провинция да се молиме, хора, които тия посещават тия църкви и са закъсали, нападат ги демони, припадат, не могат да стоят тия църкви. И се молихме тук, даде се едно, две, три видения да напусна тая църква. И накрая една от тия сестри е чула глас, който е казал, напускай тая църква, излез от тая църква. Вие знаете, в Добрич има такава църква на пастирки, 3-4 пастирки, едната катастрофира, уби един турчин, молиме се ние да и се размине, да не отиде в затвора, наистина размина и се, нали, обаче веднага и тя и майка напуснаха тая църква, в която жените са пастирки и епископки и не знам какви. Не може. Ако беше така, Господ щеше да се вере. Пет апостолки и пет апостоли. Пет жени и пет мъже. Той знае защо го е направил. Той си знае защо го е направил. И ние променяме нещата. Също, една сестра ми среща на Света неделя и пастирка. Жена и каза, брат Петре, успяхме, победихме. В 50-тия съюз вече пълна победа. Кво победихте ви се? Свалихме покривалата на жените. Ей, каква голема победа сте извършили. Каква голема победа сте извършили. Ами вика, покривалото на жената е косата й. Викам, да, ама в гръцкия превод пише, че косата на жената не е дадена за покривало, а за облекло. За облекло, е, даже и дай за облекло. Е, ама това облекло, косата не е дадена на жената,
заради ангелите и заради мъжова власт. И заради мъжова власт. Защо е дадена? Брат Димитър е свидетел, молихме се за една жена, един мъж и двамата беха болни от една и съща болен. Аз се молих, той ги помаза. Мъжа оздравя, жената не оздравя. И после тя пиза, защо мъжа ми оздравя, аз не оздравя? Ами защото когато ние ти казваме да покриеш главата ти, ти каза, нямам такова убеждение. И твоето убеждение е друго, и ще си стоиш с твоето убеждение. А твоето убеждение трябва да се покрие с Божието убеждение. Ама апостол Павел казва, че не грешим, когато постъпваме според нашето убеждение. Добре, не грешиш. Аз не казвам, че грешиш. Обаче си лишена от благодат. Бог няма да унищожи една жена, че тя стои в Божия храм непокрита. Няма да убие един мъж, ако той стои с шапка на глава. Ще го унищожи ли? Не. Ама тя се лишава от Божията благодат и той се лишава от Божията. И той се лишава. Това е всичко. Така. И така стигнахме до края на Евангелието от Марко. Другия път ще започнем ока. И след разговора с тях, Господ се възнесе на небето и седна отдясно на Бога. Те пък отидоха и проповядваха навсякъде и Господ им помагаше и подкрепаше Словото им с личби, от каквито то се придружаваше. Е, тук има една грешка, която се прави по църквите и ние сме прави същата грешка. И речи, идете по свят и проповядвайте Евангелието на всички твари. Идете! А ние се събирахме по доме и се молиме по цели нощи и Господ да ни изпълни със сила, за да отидеме да благовестваме. И Той ни изпълваше сила и ние не благовестваме. И ние си оставахме и не благовестваме. А Той вика, идете! И като идете, Той ще ви изпълни там със сила. Кажете на некои сиромах две думи за Бога. И Той ще ви придружава. А после молитва Господ да ни изпълни сила да станем благовестителите. Вие сте изпълнени, кръстени ли сте? Кръстени сте. Изпълнени святи, изпълнени. И ви какво чакате? И тогава какво става? Когато отидете и благовестието, тогава Бог придружаваше и подкрепеше Словото им с личби. Исус Христос първо благовестваше Словото и тогава изцеляваше Бог. А ние искаме първо да направим чудеса и после, като направим чудесата, нали, тогава ще кажем на хората за Бога. А то е обратно. Първо трябва да говорим и тогава идват личбите и знамените. Тогава идват личбите и знамените. И сега, тук спора, идете по целия свят, идете по целия свят и проповядайте Евангелието. И тук Лука, в Лука казва още. Аз ще изпратя обещанието на Отца ми върху вас, а вие стойте в град Йерусалим, докле се облечете в сила отгоре. И като ги благославяше, отдели се от тях и се възнесе на небето. И те винаги бяха в храма и славеха и благославяха Бога. Това, което и ние трябва да правим, да славиме и да благославяме Бога. И какво им каза? И като се приближи Исус, заговори им и рече, даде ми се всяка власт на небето и земята. И тъй, идете, научете всички народи, като ги кръщават в името на Отца и Сина и Святаго Духа. И като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето, аз съм с вас през всичките дни до свършека на света.
Исус е с нас. Не бойте се, каквото и да става. Каквото и да става. Как се казваш този артиста? Исус на страстите Христови. Когато е бил на кръста, му е проговорил дявола. След малко ще умреш. Той казал, слава на Бога! Като умра, отивам директно в Исус. От кръста направо прибва. И той вики чест. И той ще ни придружава през всичките дни до свършека на века. И така, аз знам, че може да има някакви въпроси към прочетеното слово. Да не сте съгласни, пак ви казвам, че всеки от вас може да има свое мнение, но не го налагайте на другите. И аз не ви налагам моето мнение, но е добре да се образаваме с това мнение, мнението на Бог, тук в това слово. Иначе няма да имаме успех. Питайте, ако имате въпроси. Панчо. Някъде, не мога да си спомня в кое Евангелие, но тук в това, което четахме, е, че който не повярва е вече осъден. Знам, че го пише някъде. Ема и тук го пише. Ще бъде осъден. Тук ще бъде, а там е вече осъден. Кое? Тук ще бъде, а там вече е осъден. Някъде, знам, че... А който не повярва, ще бъде осъден. Да, ама... Знам, но тя ще каже, че има... Някъде пише, че е вече осъден. Иоанна 12:48. Пише Иоанна 12:48. Ето, аз го отварям точно там. 12 Евангелие от Йоанна. А, не, това не е така. Ако някой чуе думите ми и не повярва, аз няма да го съдя, защото не дойдох да съдя света, а да спася света. Който отвърля мене и не приема думите ми, има кой да го съди. Словото, що казах, то ще го съди в последния ден. То ще го съди в последния ден. Ама това е вече осъден, 47. Някъде го има. Има го, ама не е. Сигурно е на глава на Йоан, е това, дето той църши. Ема ето го, това е. А който не вярва, ще бъде осъден. Който вярва в него, не бива съден, а който не вярва, е вече осъден, задето не е повярвал в името на единородния Син Божий. Добре, други, нещо по Божие. Кажи, брат Павче. За вярващия, който няма откровение, нали, от Бога и изобщо няма нещо, което да му дава да свидетелство. Или така, че разполага с някаква дарба, по-специално дарба за полага, дарба на основание за изцеление или на основание, на която може да полага ръце. Редно ли е в такъв случай той, това да е, може ли той да полага ръце на близък човек? На близък, да. На близък човек може. Сега, мъжа е свещеник в семейството. Да. И когато неговото дете се разболее, той може да го помаже с масло и да положи ръце върху него. Нали, на Димитър Апостолов на времето се разболяха внуци, те ми избикаха мене. И аз му казвам, а ти си пастир в църквата. Ми положи ръце върху тия деца, а ги помажи, това са ти внуци. Ние нямаме такъв обичай. Ама на обичай ли вие сложите? На обичай ли на Божието Слово? Вие сте царе и свещеници Бога и Отцо. Мъжът е свещеник в дома. И той може всичко това да полага ръце, да се моли,
да гони духа, майката също може да гони. На времето една сестра, сина й беше обладан. Тя го хвана така, кожи си главата на корема и сатана, да се макеш от детето ми. Това дете аз съм го родила, в името ми, вън! И детето беше освободено. Ама трябва да го вярваш. Ако не го вярваш и да го викаш, то няма да стане. Трябва да го вярваш, че е така. Имате право. Сега, има дарби, които не са само тия в коринтияните. Има дарби в римляните. Има една дарба, която се казва на помагане. Има една дарба на благотворителност. И всеки човек има някаква дарба. Щом човека е кръстен и е новороден, не може да няма дарба. Той има някаква дарба. Но трябва да разбере каква е дарбата. Благотворител ли си? Благотвори на радо сърце. Учител ли си? Учи. Нали? Със страх пред Бога. Апостол ли си? Или настоятел ли си? Настоявай, защото може да си настоятел на църквата и да вършиш така, че да ремонтираш църквата, да правиш нещо за тая църква и сега аз искам, кажи брат това. Довърши си? Да? Довърши си? Не, друг въпрос ще поставя. Като каза за разбойника, който не е имало време да бъде кръстен, в мене възникна друго нещо, нали, който тогава и си кръсти, ще бъде спасен. Ние всички сме взели, или почти всички сме взели водно кръщение. Но Ян Кръстител каза, аз ви кръщавам с вода, дойде след мен един, който ще ви кръсти с огън, с всякия дух. Сега за кое кръщение става въпрос, за да бъдем спасени? Тук се получава ново кръщение, като сме взели водно кръщение, трябва ли да искаме и това кръщение със Святия Дух и каква е... Еми тук пише, нали го прочетах, и кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Святия Дух. Сега има такива кръщанета модерни от Америка, дойдоха Only Jesus, те и кръщават само в името на Исус. Те също имат основание на Слово Божие, където апостол Петър говори на Пересатница и те казват, мъже, брате, какво да стори? Повярвайте и всеки да се кръсти в името на Исус. И те си имат този стих, нали, на апостол, в името на Исус си викат, няма нужда от Отец Святия Дух. Ама Исус каза на апостолите и кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Святия Дух. И така им по-им харесва. Ами нищо, Господ и тех може да ги приеме. Но става въпрос за водно кръщение, новозаветното. Това кръщение на Йоан Кръстител е кръщение за покаяние, за призоваване към покаяние, за да приемат Исус, за да повярват. Той дойде да трасира пътя за Исус и казва, подгответе пътя. Как? Като се покаяте. А тук се кръщават хора, които са приели Исус. Новия завет си приел Исус, че Исус е Син Божий, повярвал си, че е роден от Дева Мария и Святия Дух, че е умрял за греховете, че е възкръснал и тогава се кръщаваш в името на Отца, Сина и Святия Дух. Това е водно кръщение. Това е за спасение на човека. Но има още нещо, което казва на Никодим. Ако не се родите отново, как ще се родим отново? Ами като изповядаме греховете и се молиме Бог да ни прости греховете и да ни изпълни с Святия Дух. С Святия Дух тогава всеки човек, който е новороден, знае, че е новороден. Той знае, че мрази греха, не иска да гнуси се от греха, не греши. Той знае. А другия, който не е новороден, той не прави разлика между греха и света и църквата. Той не прави разлика. От той, който е новороден, знае. И аз знам за себе си, когато съм бил новороден. Тогава, когато се молих от сърце и Бог ме посети с голяма сила и аз извиках, жив си Господи. От този момент Святия Дух ме изобличава за всеки грех. И ме наказва. И аз му благодаря за наказанието, за изобличението.
Благодаря му за наказание. Благодаря му за изобличение. А другия, вършен грехове, мърсоти, гадости, никой не го изобличава, никой не го наказва. Защо? Ами защото той си е човек на дявола. Защо да го изобличава дявола? Няма да го изобличава. И затова хората казват, абе тоя човек е толкова вярваш, ходи на църква, моли се и се страда. А он е яде, пие, греши, върши гносоти и нищо му нема. Еми нищо му нема, защото той е незаконно роден. Той не е син на Бога. Ако Господ не ви изобличава, вие сте незаконно родени синове и дъщери. Ако Господ не ви изобличава, ако Святия Дух не ви изобличава, вие сте с прегоряла съвест. Прегоряла съвест. Тогава Господ ви е изоставил. Ако не ви изобличава, затова, ако ви изобличава, ако ви наказва, благодарете му. И тая лъжа, която масово се проповядва сега по църквите, че християните, че новородените, че кръстените Святия Дух не трябва да страдат. Не трябва да боледува, не трябва да страда. Даже на тях се говори, който страда или боледува за нещо, че той е прокълнат. Даже, че е прокълнат. А има толкова стихове в Библията, апостол Петър, апостол Павел, през много скърби ще влезете в Небесното царство, Исус, евангелистите, през много скърби ще влезете. И затова не се радвайте, че лъжите крадете, правите далавери и никой не ви изобличава и никой не ви хваща. Еми, твоя приятел на времето Стефан, нали го помни Стефан? Вика, брат Петре, мен Господ ме пази. Как те пази? Ами отида, вика, открадна нещо и друг го вкара в затвора, а мен Господ ме пази. Стефане, тоя дето те пази не е Господ. Те как не е? Това е дявола, запомни какво ти казвам. Дявола ти помага да се измъкваш крадецо. Аз открана друг карат ми към запор. Е, това ти го казва, това ми го е казвал Стефан. Не може. Бог се обхожда с синовете и дъщерите, както всеки баща, който бие сина, който не слуша. И затова не се плашите, че имате проблеми. Защото с вашите проблеми ще отидат в небето. А тия дето танцуват и играят, и сега искам, извинай, Пламене, попади си един брат и каза, брат Петре, сънувах съм, че влизам пред вратата, където ти проповядваш, две мадами, вика, обаче така са нагласени, нарисувани, разгорени и се опитват, вика, да ме съблазнат. И обаче аз ти е отсеко и те виждам те тепци, но ти си с гърб, отиваш към вона там, а те се макнаха и влезнаха вътре. Те се влезнаха, тия за мен, вика, тия жени са проститутки. Това ми казва той брат. Ако има такива жени и не ги изобличава Господ, не са новородени. Не са. Ако не ги бие, ако не ги изобличава. Това е. Господ изобличава сестра. Абе, тя ми каза да не казвам пред хората, ама не има значение. Сестра Нора е сънувала Антоанет, че двамата са ученици. И че той е на едната редица, а тя е на другата редица. И свършва часа и те остават двамата и тя отива при него. И когато отива при него, той изведнъж заспива на чина. Кажи му го. Той е Христов ученик, ама е задремал. Да се събуди. Да се събуди. Нали? Той па беше царувал за нея, че и правят операция. Значи Господ предупреждава. И Иво на мене ми каза, вика, така си легнал, вика, си изложил така тая ръка, аз така спа,
тая ръка си сложа под подол, под възглавицата и така спа. И какво значи това? Ми заспал съм. Нещо дрема, спа. Дрема. Или прочета една глава от Библията, или чета нещо там. Или ги гледам тия на Белев и Венедрин. Не мога да ги гледам. Не може. Деца вилнеят и църквата, подскачат, ритат, да, Исусе, какво е това? Така ли се бъде? Господи, ще танцувам пред Твоя престол. Така ли ще танцувам? Той е огън. Той е огън, Господ. Те не си дава сметка какво е Господ. Аз ви казвам това. Умря председател на Пересятния съюз и сестра Мара Димова го сънува. И тя го пита. Как е там, брате? Никога не съм очаквал, че Исус Христос е толкова строг. Никога не съм очаквал. Защото така са ни научили, че той вярваш, не вярваш, не има проблем. Има проблем. Не вярваш, не имаш проблем. Знаеш. Кажи, брат. Искам по-ясно да значим. Водното кръщение от Йоанна. Да? Ние всички сме мили, повечето сме мили пред водно кръщение. А за спасението тръгване, кръщение със Святия Дух. Тук не влизат само говорене на езици, дарбите имат много неща, много неща. Сега, това е... Как да разберем и ние, че много неща. Отговор е един. Не е имало, няма и няма да има друг спасител, освен Исус. Той е единствен. Който повярва в мене и в онзи, който ме е пратил, на съд не дохожда, но е преминал от смърт в живот. Другите учения се казват Исус Христос плюс. Това не е Христово учение. Исус Христос плюс десятък. Исус Христос плюс говорене на нови езици. Исус Христос плюс пророчество. Исус нема плюс. Това е лъжа. Спасението става чрез вяра в Господ Исус Христос. Това, което прочетих. Който повярва и се кръсти. Спасен. Край. Другото, то е от Бога. То е от Бога. Но то не е за спасение. То е за служение, запомнете го. То е за служение. Новородения човек, на когото са простени греховете, е спасен. Който и ще да е, щом е новороден. То е новотворение. Новото рождение става чрез кой? Чрез Божия Дух. А кой кръщава? Исус. Исус Христос, защото има много кръстници, които са фалшиви кръстници. Кой кръщава? Мен ме кръсти брат Петко, мен ме кръсти Святия Дух един. Нема, не може брат Петко и брат Петър да кръщава. Йоан казва, Тоя е, който ще ви кръсти с Дух Святи. Тоя, Исус Христос, няма друг. Няма друг кръстник. И така, дарбите не ни спасява. Исус казва, ще дойде и ще каже. Извърших велики чудеса. Проповядах Твоето име. Изцерявах болни. Изгонвах бесове. А аз прибавям. Говорех на нови езици. И той и ще ви кажа. Никога не съм ви познал. Никога. Въпреки, че сте изгонвали бесове, въпреки че сте гонени на това, изцерявали болни, въпреки че сте възкресявали мъртви, той може да ви каже, не ви познава. Кой? Кой не познава? Вие, които вършихте беззаконие. Чувате ли? Беззаконие. И затова по амвоните се пропада една лъжа. Закона сме го заковали на кръста. И ние може да крадеме, да лъжеме, говориме ли на езици, нямаме проблем. Може да лъжем, може да крадем, може да блудстваме, може да преводействаме, обаче говориме ли на езици, няма да имаме проблем. Директно отиваме в небето.
Няма да стане. Пред Бога ви говоря. Пред Бога съм свидетел. Аз съм Него свидетел. На Амвона имаше човек, който говори на езици и даже тълкуваше. Перисятен, християни. И когато си отиде от този свят, сънувах сън, че дойде един ангел и ми каза, не можа да влезне в небето, защото пишеше дописки против вас. Те натежаха на везните, осъден е. Осъден е. Говореше на езици и тълкуваше. Осъден е. Какво стана? Нали, аз казвам, това, което срещу мен е съгрешил, аз му прощавам. Отива ние в неговата църква с сестра. Брат Петре, къде работиш? Завърче Светенец. А сестра ти и брат е в София. Така ли? Браво, браво. На други ден сестра ми я уволняват от Радио София по-непригодно. 20 години е работила безупречно в Радио София и дават златен орден за безупречна работа. От 30 бригадири на мен ми дават златна юбилейна значка на Министерство на машиностроенето, защото ме назначиха на една последна бригада, която пречеше там на контейнер и тая последна бригада стана първа. Първа! Ама не съм аз, Господ го направи. И след като този човек му казах къде работа, ми поснаха една заповед. От 8-ми разряд ме намаляват на 2-ри разряд, поради немарливост към работата. Разбирате ли какво? И този човек наскоро си отиде от този свят и говореше на нови езици. И, нали, аз се помолих за него, Господи, моля ти се, той е твой служител, смени се за него. Но отговорът беше, нито проповедите, които е проповядвал, нито молитвите, с които се е молил, на езици или не на езици. И още нещо има, все не се сещам се. Няма да му помогна, защото наказателство за предателство е смърт. Наказателство за това е, наказанието е смърт. Ако ние с сестра ми го прощаваме, ама трябва да му простат всички хора, които, срещу които той е писал донос. А, да, още едно име. Песните, с които е пял. Нито песните, които ми е пял, нито молитвите, с които се е молил, нито проповеди, които е проповядал, няма да му помогнат. Осъден е. Осъден е. Не помагат. Така че аз тук, като ви проповядам, мисля, че аз съм нещо, вече съм си осигурил небето. Ако върша беззакония, Господ ще ми каже, не те познавам. Аз се радвам, че имам две откровения, на които уповавам, ама не трябва да уповавам на тях, че когато Господ ме призва да проповядам, ми каза, излез и говори на този народ, защото народа ми, неговия народ, загива от липса на знание. Християните в България загиват, отиват в бездната. И ми даде нови дени, както на 500 души се спасява един. Всичко отива в бездната. Защото си въобразява, че аз това, аз това, нали, аз си дам десятъка. Колкото си даваш десятъка, злато той мое, казва Господ и среброто. Бъдете щедри, давайте. Но това няма да те спаси. Не те спасява. Народа загива от липса на знание. И аз казва, Господи, не мога да говоря. Аз се запълвам като говоря. Избери си друг. И му предлагам. Моля ти се, ето брат Никифор, от там, от къде беше, вертикал, той да проповяда, а той каза, Никифор да мълчи. Сестра ми, не сестра,
Брат Георги, брат ти Георги да мълчи. Ти! И аз казвам, защо Господи аз? И той ми отговаря, защото ти добре ме познаваш. Аз мисля, че не го познавам. А той казва, че го познаваш. И това ми дава голема надежда, че съдния ден ще ми каже, ти ме познаваше и аз те познавам. Защото не дейте да мислите, че много лесно се минава през тая вратичка за небето. Тук брат тоя, брат Тинчев беше казал, братя, бялата дреха не се дава толкова лесно. Бог му открил, че малцина са от тинчевистите, които ходят бели дрехи. Малцина не се дава толкова лесно. И когато започнах да проповядвам, сънувах сън, че застанаха срещу мене две жени и един мъж. И ми каза, ние ще те направим много велик човек, известен целия свят, но трябва да ни слушаш. Кои сте вие? Една дебела, грозна жена държи една бърска с ключове. Аз съм тая, която владея над похотта на жените. Ако пожелаеш една жена от краищата на света, ще ти я доведа при теб. Ако пожелаеш жена от краищата на света. Ти кой си? Аз увенчавам човече със слава. Ще те направя много прочут и ще прославя. Ти коя си? Аз разпределям богатствата. И ми показва такива буци, злато. И до мене застава един ангел и ми казва, даде ми една тояга, е толкова голема, и казва, удари. И аз ударих жената по гърба, тя изпища и си отиде. Ударих мъжа по главата и той си отиде. И още преди да удара жената с златото, тя побегна. Обаче като бегаше, фъргаше парчета злато по мене. И се събудих. И си мисля, дяволе, пак чак сега да пожелая една жена от краищата на света и ти ще ми я доведеш. За къв се имаш? Айде, викам, има една сестра, която в момента учи в Нью-Йорк, утре вечера искам пред вратата на апартамента. Знаете ли какво стана? На другия ден тя стоеше пред апартамент. Та е страна, новородена, кръстена, свят Йезус. Тя стоеше пред вратата на апартамента. Тя ни слуша в Америка. Аз си казах, че аз съм виновен за баба и да падна. Какво стана, бе? Ами вика, баба ми изгорела крушката. Вижте какво прави дело. И тя се качва на един стол, за да навие крушката. И баба ми казва, некой ботна стола под краката. И аз паднах и се потроших. И сега съм Пирогов, обажда се по телефона, веднага идвай. И аз взимам първия самолет. И пристигам. Пристигам. Обаче ми казаха, че по нашата улица, как се казва, става на Красно село, сега има друго име, към Емил Марков, има клошари и нападат жени. И затова те моля, срещу заплащане, да дойдеш, да спиш у нас и да ме пазиш. Разбрахте ли какво прави дело? И те моля. Много красиво момиче беше, голяма красавица. Ето го, искаш от Нью-Йорк, ето ти е, ще ти я доставя. И хората подценяват дявола и си ме, той е един червей, той е една гасеница. Абе, каква гасеница, бе? Абе, какъв червей, бе? Херовим. Херовим. И от тогава се стараят, нали, да ме прославят, да ми дават пари. Затова ви моля, никакви пари. Сега напоследък ме атакуват. Брат Петре, ето тия пари за църквата, но 200 лева лично за тебе няма да стане.
Ето тия пари за 100 лева, но са лично за тебе. Няма да стане сега. Няма да стане, братко. Тия пари са, ако желаете, аз ги взимам. Обаче казвам за църквата. И да не мързнем зимата, да си вземе една голема печка, да си вземеме дърва и да се грееме, а не тук да се разболяват хората. Това грее ли? Вас грее ли ви това? Послушахме го Станислав, той го отнесе и сега мръзне. Сестра Ваня, имаш дума. Да купиме, има пари, събрани. Една хубава печка, да си купиме дръбца, да я запалиме и тук да ни е топло. Съгласни ли сте? Вие сте съгласни. Ама другите дали са съгласни? Кажи, братко. Разбрахте ли ме? Не дейте го подценява. Не подценявайте славата. Много християни тичат по славата. Аз съм еди кой си, аз съм. Какъв си ти бе, без Бога, какво си бе? Какво си без Бога? Аз си изцерявам болни. Ти ли изцерявам? Исус не казва, че изцерява болни, той изцерява болни. Исус казва, чрез Божия дух изгонвам бесовете, чрез Божия дух изцерявам, а те ги изцеряват те, самите те. Казвай, брат ми. Движение отзад напред. Нямам претенции за пророк. Преди да се купат тия работи им казах, не ги купувайте, вземете печка. Не го направих, ето от това е. Но нямам претенции. Само сега, брат Петре, това е в тон същия, който се говори. Съгласен съм, нали, ти права, дето вика, четки, да, което говори всичко. Обаче, чувал съм, нали, на тебе ги брат Димитър ли казал, че от един стих доктрина не може да се прави. Това е продължението на брата. С години седиме тук и не правим между спасение с новорождение и служение. И ето тук сега само казвам стиховете, да не досаждам на никой. Това, което го чете, последните да. Стихове на Марка. Да. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Спирам. А по-ново пише. А повярвайте ще. Така, така, така. Първото е за спасение, само че се използва една и съща дума. Една и съща дума се използва. Да. А второто е за служение. И те моля, брат Петре... Те ги придружава. Да. Първото е спасение, а второто е служение. Така го разбирам. Ако бъркам нещо, казвай. Така е. Мисълта ми е, Господа ти подтикне поне още 5 пъти да говориш за спасението и за служението, защото сбърка се и хората е за това падат и страдат. Виж какво, Господ помазва за служение своите служители, и тия служители може да са големи грешници и са служители. И ние трябва да ги уважаваме и да ги почитаме. Разбирате ли? Защо? Защото в казармата, като войник, аз съм задължен да отдам почет на всеки офицер и на всеки по-голем чин от мен. И не ме интересува той крадец ли е, разбойник ли е, какъв е, грабител ли е, дето вика брат Христо, аз съм задължен да го почитам. Разберете ме, това е грешката на всички българи. Няма цар, който да не сме го оплюли. Няма министър-председател, който не сме го изравнили с земята. И роптаеме, и мъркаме, и това грешим пред Бога, защото Бог ги поставя. Аз съм ви казал, сега повтарям. 3 март 1993 година. Има митинг пред Народното събрание. Говори покойния президент Желю Желев. И народа крещи със всички сили. Желю е Ченге, агент на КГБ. Желю е Ченге, агент на КГБ. Аз минавам отгоре пред Александър и днески надолу, прибирам се и чувам, че там се крещи. И аз се завъртях, дявол ме заведе там и всички около мене крещат. И аз така, пащате такъв дух, същия дух. И аз, Желю Желев е Ченге, агент на КГБ. И почнаха да кълнат. Проклета е Желю, тогава се опомни. Викам, аз тук ме няма. Не мога да кълна аз никой. И се прибирам. Легам и спа. Настанал е страшния съд. Наредени сме християните в София на площад Александър Невски.
на съдебния трон или съдебната маса е на площадката на Раковска и Московка. Там има едно площадче. И съдята стои там. Наредени сме и аз съм на първата редица. И аз излизам да получа награда, че съм християнин. Отваря се една голяма книга. Голема книга, такава е, с такива. И съдята гледа. Петър Иванов Велев на 3 март 1993 година е казал: Желю Желев е Ченге, агент на КГБ. И се събужда. Кой съм аз да съда президента на България? Тая нощ отново ми се напомни, аз съм на някакво събрание, където идва Георги Първанов, бившия президент на България, и някой казва: всички да станат. Всички станаха, аз не станах. Какво значи това? Господ ме предупреда. Ти не си почитал президента Първанов. От сърце ви казвам, че не го одобрях и не го почитал. И нямаше да гласувам за него. Ама Господ ме обвиня, че не съм го почитал, той е началник на моя народ. Апостол Павел какво казва? Братя, не знаех, защото е писано. Как беше? Да не похулиш, да не злословиш началника на твоя народ. А народа злослови масово. Той е Бойко Борисов, той ограби България. Он е па Радев и той ограбил България, па не знам кой, ама това не е наша работа. И затова ви моля, двамата пророци, не искам тука да се говори за политика. Брат Христос към теб се обръща. Може ли да се помолим за грабители? Не може тука да се молим за грабители. Може ли да се помолим за управници? Не може да се молим. Тука ще се молим, е тука за това, което пише Библията. Не ме занимайте с политика. Ето Господ пак ми изобличава за това, че не съм почитал Георги Първанов. А той е бил президент на България. Ели ни почитаме и царе, и други, казва апостола, да ги почитаме. Трябва, трябва. Ако искаме да сме благословени, иначе идват наказания. И така ще продължим и тая тема за спасение и служение, и тая е много важна тема, защото много служители се заблуждават, че като служат на Бога, небето е ви сигурно. Ама не е така. Ето, аз ви казвам, един служител на Бога, който, когато той е говорил на времето, имало е 50-та църква на Мария Луиза, там са ми казали стари брати и сестри, и там и този брат Костадин Томов също е водил по едно време тази църква. Идва там един друг пастир и той е бил с такова помазание, че Мара Вирчева, другите, които са приятели, сестра Кана и други, идваха, вика, жени на генерали, на полковници, на министри, идваха да слушат. И той като почне да се моли и като каже така с ръката и става само капели, защото те вика ходят с едни капели такива и се търкалят капели по пътеките и пред амвона. И тия хора плачат и се каят на колени, викат и се каят. И се каят. И дойде време, когато този човек го притискат и той излиза и публично казва: аз съм се заблуждал, като съм вярвал в Исус Христос. Също. И тогава един ангел ме заведе в неговия дом, бутна ме в хола и там на една маса лежеше този бил пастор. Само че нямаше глава. Разбирате ли какво става? Да. Разбирате ли, ако некои от вас се отрекал от Исус, какво прави? И аз бълснах вратата, изкочих навънка и ангела ме пита: защо бягаш? Ами, защото трупа се разлага и много вони. И аз не мога да присъствам там, където има грех. Греха вони. Това е. Греха вони.
ама Господи, ние сме слави. Слави ми се, ама ще гориме в ада, като сме много слави. Кажи, брат. В днешното слово четохме, кажи на апостолите и на Петър. Той го, Петър го отстрани. И на Петър, да. Който се отрече. Да, да, важно е това. Сега, той брат ми се обади, един брат ми се обади сутринта и казва, аз бех роб, вика на порнографията. Имам семейство, имам си съпруга, обаче цяла нощ пускам компютъра и телевизията и гледам гнусоти и не можех да се откажа. Не мога, разбирате ли, бех вързан. И докато не го изповядах пред братята, изповядах го не пред цялата църква, но на няколко братя. И те се помолиха и сега изобщо не ме интересуват тия гнусоти. И сега не ме е срам да го кажа пред цяла България. Пред цяла България вече не имам срам да го кажа. И бех роб на тия гнусоти, да гледам порно. Какво има да гледаш гнусоти? Обаче хората са вързани. Или е вързан с нещо друго. Или сменява мъжете, или сменява жените. И не може. Ама изповядаш го, молиме се, тоя блуден дух ще те напусне. Той е задължен, защото ти си вече къща на Святия Божи дух. И затова трябва да внимаваме на живота си. И ако имате такива атаки, изповядайки, не се срамувайте, защото срам е от дявола. И ако имате такива атаки, щом се появи такава атака, викайте към Исусе, не искам тая мъртвотия. И ще затвориш телевизора. А от телевизора влизат такива бесове по домовете и ние страдаме. Добре, други въпроси, ако имате, аз ще прочета тук бележките. Имам и аз една бележка. Сега обаждате ми се и казвате, брат Петър, запили мъжа ми, запиши на дъщеря ми там роднините. Вярват? Не вярват, ама да се молим. Няма да стане. За изцерение. Няма да стане. Ние се молим и само тук си говорим и нищо не може. Те трябва да повярват и трябва да идеш да му кажеш на твоя син, на твоя зет. Синко, ще гориш в ада. Ще гориш в ада и си отиваш. И остави Святия Дух да говори. Защото много християни се правиме на много милостиви. И това е една много голема грешка на днешните християни. Некой човек почва да се кае. Много съм грешен, почва. О, не се притеснявай, Господ е милостив, няма страшно, той ще ти прости, не бой се. Знаеш ти кой говори от устата ни? Дявол. Пречи ме на този човек да се покае. Пречи ме го, оставете го, да се моли, да плаче за греховете си, за да може да се освободи и да се покае. И вършат се големи гнусоти и сега той казва, че две жени са влезнали тук в нашето събрание, които са леки жени. Но Господ иска и тях да ги спаси. Защо? Защото като и прости греховете, те много ще обикнат Господ. Симоне, имам нещо да те попитам. Един човек дължеше 60 лева, на господаря си, а другия 60 хиляди. Не можаха да платят, помолиха се и той им плати. Кой повече ще обикне господаря си? Он е на когото повече е платен. Простен, така е. И аз дойдох в твоя дом и ти вода да си измия краката не ми даде. Знаете ли, че в Израел на времето, когато влизаш на гости, в един дом, те са ходили с сандали, стопанина взима един леген с вода и ти дава да си измиеш краката. А той е фарисей, на другите фарисеите им е дал вода да си измият краката, но на Исус не му е дал вода. А тая жена, както съм дошъл тук, не е престанала със сълзите си да ми измива краката и така. И за това и се простиха многото грехове.
Апостол Петър се отказа. Три пъти. Обаче като кокорига петела два пъти, какво направи? Отиде вънка, падна и започна да плаче. Който се е отрекал или правил такива отречения, това трябва да последва примерно на апостол Петър. А не да гърми и да казва, аз съм или кой си, аз съм то, аз съм, ти си. И ако сме се отричали или сме вършили такива дела, сега е времето да кажем, Господи, съжалявам, засрамих се от теб, отрекох се от теб. Ние сме много лесни и съдиме будистите и тия и мюсюлмани. Аз съм забелязал, когато съм летял със самолет и до мене има мюсюлмани и носят кафето. И те казват така. И се молят Бог да благослови кафето. След това храната, пак се молят. Будисти, молят се Бог да благослови храната. А ние? А ние какво правим? Както брат покойния Петър Боров казва. И ние вика, брат Петър, се молиме, ама с зала към устата. А лапнем го и тогава се сети и Господи благослови и освети храната. Благослови и освети. И сме с големи претенции. Защо? Защото се срамуваме да ни видят, че се молим. Когато отивате на ресторант и ви предложат ястията, молите ли се? Бъдете честни. Понякога аз се молим. Понякога. Но повечето веднага взимам лъжицата и почвам. Ели, режат кюстета и лапам. И се сета по средата на вечера. Защо? Защото сме се научили да се срамуваме, че сме християни. Да се срамуваме. Който се засрами пред тоя прелюбоден свят, и аз ще се засрама пред отца и неговите ангели. И тогава нямаме успех. Затова не се срамувайте да кажете, че сте християни. Но ако кажете, аз съм 50-тен, не ви ползвам. Аз съм православен, не ви ползвам. Патриархът ще ви каже браво. Свещениците ще ви кажат браво. Пастира, 50-ния съюз ще га, браво, а ти си 50-тен. Обаче Исус няма да ви каже браво. Той ще ви каже, няма да ви каже браво, ако каже. Аз съм християнин, вярвам, че Исус е Син Божий. Тогава Той каза, Отче, този човек е християнин. Заплати на Твоите ангели да отидат и да го пазят. И те те пазят. И никой нищо не може да ти направи. Не може, защото Той те пази. Изповядайте името Му. Аз съм адвентист, аз съм четах, трябва да го прочета точно. На една конференция в Женева Йоан Павел II е разказал един вид на конференцията. Един селянин вика отишъл пред вратата на Ада. С мои думи ви го разказвам. И там седел един дявол и селянин го попитал. В Ада има православни, нали? А, има. Ами, евангелисти има ли? Намират се ви. Ами, баптисти, методисти? А, и от тех има. Ами, тия дето пишат разни книги и тълкуват Библията, а и такива има ви. Ама сигурно нема нито един католик, а дявол му казал. О, пълно е с католици вътре. Той се обърхал и тръгнал, тишъл на небето при Свети Петър. И пита Свети Петър. Има ли православни в Небесното царство, той казал, не, такива аз не познавам. А методисти има ли? Нема и методисти. А 50-ти? Нема и 50. Ами,
Сигурно в небето са само католици, Свети Петър казал. А, не познавам такива. Няма католици. Е, добре да, като няма православни, протестанти и католици, кого държите вие в този рай? Ти Петър отговори. Християните. Християните са тук. Тук са християните. Папа Йоан Павел II в Женева е разказвал този вид. Ама той си е така. Той е така. И ние викаме, о, той ли? Той е масон, той е антихрист, той не знам какъв. Той. И така и ние, нека да вярваме, че в небето ще влезат християните. Нема, ако идеш в небето, казва, аз съм методист, аз съм, какъв си. Аз съм християнин и идвам благодарение на жертвата на моя Господ и Спасител. Идвам, Господи. Търсете онова освещение, през което никой няма да види лицето на Бога. И още, нищо нечисто няма да влезе в небесното царство. И една стравица обади от Стара Загора. Абе ти каза там една събота, че нищо нечисто няма да влезе в небесното царство. Ще влезне, брат Петре, ще влезне, ще видиш, че ще влезне. Ще влезне ли? Но няма да влезне, месечко. Нищо нечисто. Ако нечисто влезе в небето, то ще стане нечисто като земята. Никакъв грех няма да влезе в небето. Тогава небето стане грешно като земята. Това ще стане. И писанието казва, че няма, тя казва, че влезе. Или се разправи с такива сестри и брат. Благодаря на Господа, извикахме към Господа и Той отговори на молитвата. Благодаря на братята и сестрите за подкрепата. Брат Джердин, тука ли си? Бог да те благослови! Амин! Боже Господи, Румен е жаден за Твоя Святи Дух. Изпълни го, пази го от всяко зло, от лоши хора, от лоши обстоятелства, облечи го в защитата си, защитната си броня, поведи го в Твоята Божия благодат по всяко време, всякога за Твоя слава и спасение на Румен и семейството ни. Амин. Благодаря Ти, че вече си чул молитвата и я привеждаш в изпълнение. Амин. Господи Исусе, моля Те, изцери стомаха и червата на Кристина, премахни това гадане и повръщане, на Тебе се надяваме. Амин. Сестра Розалия, възможно е това да е от Той нечист дух. И Той някой път излиза с повръщане. Брати и сестри, моля Ви да се помолим на Господ за Васил, 74 годишен, опериран, двете тазобедрени стави и на една количка. Вярва в Господ и се покая по мирния договор. Амин. Комшия на сестра Цветанка. И за Николай. Материала, който взеха от гастрокопията, резултата е, че има бактерия и му изписаха много лекарство, ново лекарство. Но Господ да го изцери. Амин. И да умъртви тая бактерия. Святия Дух да изгори тая бактерия. Моля Ви, молете се да си оправя зъбите и да спре косопада ми, да изчезне шумът в лявото ми око, оремира. Амин. За жените е важно да спре косопада, а и зъбите са важни. Да се молим за взаимоотношенията деца-родители в семействата ни. Любов, уважение, търпимост, разбирателство със страх от Бога и смирение. Амин. Но и личен пример.
Боже Господи, на сина ми камен му предстои сложна операция, изваждане на тромб от главата му. Моля те, ти го оперирай и в ръцете на лекара. Амин. Сестра Елия се обажди, че нейната майка Людмила също има тромб в крака и се намира в болницата. Да се молим за Людмила, Господ да я изцери. Сестра Бонка от Хисара, рак на белия дроб с ръцете, сега е заминала за Турция да й правят операция. Господ да се смири над нея. Господи, моля те, подари покаяние на Виолета, Лазар, Ранета, Благовеста, Дарина и прибери ги в твоята кошарка, сестра Цветанка от Банча. Амин. Моля Бог да ме освободи от дух на лакомия и чревоугодие. Започвам сериозна битка за събаряне на тези крепости на врага у мен. Моля, брати и сестри, подкрепете ме молитва, сестра Милена. Бог да те благослови, сестро, и аз започнах тази битка. Като започнах тази битка, почнаха да ми носят. Един ми носи банички, друг ми носи. Абе, не ми трябва нищо, бе, оставете ме на мира, бе. Ама не, ти нема кой да ти сготви, айде, и всеки носи по нещо. Може ли нещо да кажа? Аз съм Милена, искам да изповядам пред църквата, тоя грях се боря от години с тоя лакомия, чревоугодие. Вместо да търся удоволствие в общуване с Бога, търся удоволствие в ядане. Сладострастие, това е, търса сладки страсти от яденето. Моля Бог да ми прости и да ми помогне тоя да се махне това. Щом се появи апетит и желание за некои представа, за некои ядене, веднага викай, Господи, Господи, освободи ме. Всичко започва с представи. Нали? Хубави манджи, наредени, и аз като казах, почвам да намалявам килограмите и веднага сънувах сън. Една дълга маса, пълна с вкусоти. Дяволе, не ми трябва твоята маса. Махай се, минавам, както ми каза сестрата, на грозде и какво беше и банан. И наистина няколко килограми свалих, но пак роднини, приятели, заповядай. Но добре е, сестро, когато ти се яде да кажа, Господи, побързай ми, на помощ. Той да те освобода, защото това е дух. Това е дух, сами не мога да се справи. Какво да кажа, Господи? Побързай ми на помощ. Не го искам този дух на червоугодничество. Щом се появи? По същия начин и с блудни духове, и с порнография. Щом се появи, не се срамувайте от Бога. Той ни чака да ни помогне. Ние обаче се срамуваме, аз ще се справя. Кажеш ли, аз ще се справя, вече си пропадна. Господ се отдърпа на страна и си пропадна. Не мога да се справиш. Макар че казва апостол Павел, некой между човеците може да се намери такъв със силна воля и да каже, няма да пуша, няма да пие. Ама не пуши половин години и по-сале пак ги започна. Моля те, Боже, помогни на Русица да разбере кое е дух и да се покае. С приятеля си имат дете, живеят без брак, живеят сред скандали, обиди и вече и посяга да я бие. Тя вярва в теб и ти търси. Моля те, помогни. Освободия, Русица, освободия. Тя ходи в адвентната църква, а там не я учат как да воюва с дявола. Научи я как да се съпротивлява на греха. Моля те, Боже, намеси се мощно в живота й. Амин. Русица, Господ да й помогне. Еми там в адвентната пазят четвъртата заповед,
а шестата, седмата, давай да върви. И само четвърта ще пае. Не може с една. Не може с една заповед, не може. Трябва всичките да ги пазим и да ги... Така, тук Стоянчо 3 годишен не говори. Господа смири от това момче Стоянчо. Аз съм свидетел на Иво от Самоков. Той беше на 7 години и не можеше да говори. И съм се молил. Молихме си църквата, бабата винаги ставаше да се молим за Иво, за Иво. Един ден следнах от амбона. Той беше точно пред амбона. Много хубаво момче беше. 7 годишен. И като слизах обикновено, той се гуше така в мене. И аз го галих. Обаче той опанах се каза, Руната каза, Иво, обичаш ли Исус? И той каза, да! И проговори. И до тук беше. И преди няколко години питах там хората, баба му ли, не баба му ли, и роднините негови. Абе, жив ли е тоя Иво, дето не можеше да говори? Жив и е студент в чужбина. Вече е студент. Така и това детенце Господ може да го освободи. Нали? Не съм гонил дух, но нямам дух, но просто го попитах. Обичаш ли Исус? Сега аз искам да благодаря на Бога, защото в събота се чувствах много зле, бях много отпаднал. Брат Димчо ми каза, аз ще каза на някой братя да каже на Количев, защото той го нямаше тук, да се помоли за теб и да те помаже. Обаче не е казал на никой брат да дойде Количев да ви помаже. И като свърши службата, е там брат Количев дойде при мен и каза, искаш ли да се помоля за теб и да те помаже? Искам. Искам. И той ме помаза. Моли се за мене. Помаза ме. Аз не можех да спа. Не можех да спа цяла нощ. И като се прибрах от тука и се легнах, четах там нещо след това, легнах си в 11 часа. И се събудих на другия ден в 11. 12 часа съм спал. Благодаря на Бога. Господ е жив. И не чакайте аз да се моля, а нека Количев да се моли, нека друг да се моли, Пламен да се моли. Молете се, защото казвам ви, брат Жоро ме помазва, аз чувствам помазание. Панчо ме помазва, чувствам помазание. Христо ме помазва, чувствам помазание. Пламен ме помазва, чувствам помазание. Просто се изпълнява Словото Божие. Изпълнявайте го това Слово. Изпълнявайте. Ако между вас има някой, който иска да прослави Бога, нека да стане и да каже, сестра. Искам да благодаря на Бога от сърце, защото направих напълно кръвно изследване на Кристина и чернодробни изследвания. Също има за 23 години, в които взимаме толкова много лекарства, всичко е наред. То това е отровен наред. Само на него благодаря. Просто мило от Господа. Мило. Кажи, брат Пантелей. Надявам се, че няма да, този път няма да е преждевременно. Казвам този път, като че и друг път е имало. Така, бил съм изкушаван да преди още да съм сигурен, при първите признаци за някакво подобрение да свидетелствам, но сега изчаках няколко дни, откакто вече имам увереността, че чудото става в живота ми. От 6 години и половина бях, получих така дискова херния, която ме извади просто от... която ме направи инвалид, така че мъка ми беше дори да отида от кухнята до хола или... И обратно. Да. Да не говорим за то... мъка беше всяко ходенето и всичко. Още от преди няколко месеца, от две места, едното от
теб така напоследък, преди няколко, преди известно време ми казва за един сън, че си не сънувал в цветущо здраве, че скачам и правя превъртания във въздуха и така нататък. И от друго място също имаше, пак горе-долу по това време, имаше такова откровение, че предстои пълно изцеление. Нещо, което аз вече бях престанал дори да... Да се молиш. Вече, да, вече не го... Не се надявах. Вече и надежда бях почти загубил. Бях и загубил направо. Вече ми се умираше. И от известно време постепенно подобрение, но от няколко дни за първ път Бог нареди такива обстоятелства, че се върнах към този спорт, който не че го практикувам сега в пълния смисъл на думата, но ми се отдаде отново да се изпробвам. За мое учудване всичко мина било много добре и се почувствах много по-добре, отколкото от всички други лечебни процедури и лекарства, които бях опитвал тогава. И вече и днес беше третата ми, как да го кажем, тренировка. Слава на Бога! Благодаря на Бога, благодаря, просто съм, това е, чувствам се като възкръснал за още живот. Слава на Бога! Господи, прости ми и простен ще бъда. Изцери ме и изцерен ще бъда. Амин. И аз ще ти принеса жертва на хвала. Точно това прави брат Панталей. Много хора си мисля, че това не има никакво значение. Огромно значение им. Да станеш и да прославиш Бога и да му благодариш. Върнат се проказания. Един. Исус го пита. Нали десетимата се изцериха? Защо само един и той иноплеменник? Къде са деветимата? Къде са? И Господ ни чака да прославиме Бог. Защото ние знаем от опит, нали, всеки един от нас е опитал Бога, но когато прославяме Бога и свидетелстваме, насърчават се останалите хора да могат и те да бъдат благословени. Сега, брат Иван, откъде да те представя? От Америка или от Бесарабия? Бесарабски българ и от Бета. Заповядай. Има да ни каже нещо, дошъл ни е на гости. Заповядай. Аз съм Иван Петров, от Бесарабия. Драго да бъда в България и да чувам, че има християни, дето както четат, те и го разбират. И те и живеят. Аз съм бесарабски българин и като растях, не знаех руски език, като баща ми, дядо ми ме учиха, ти бяха християни, това в моето сърце остана. Като тръгнах в школата, като бях 7 годишен, начинах да уча руски език. Всичката ми жизня до 33 години беше по-руски и не съм проповедал по-български. Затова разбирам всичко, което ви проповедвате, но ми е тежко да проповедвам на български език, защото повече проповедвах на руски, по-английски в Америка. Когато стигнахме в Америка в 1992 година, ма пратяха на работа и като един американец, работяхме с негово место, той ме пита, как ти попадна в Америка? Му казвам, съм християнин и защото християните ги гоняха там, ги штрафуваха, ги затваряха в тюрмата и като са открита възможност да идем тук, аз си взех жената, децата и още 4 деца на моя брат по-големия и додах тука. Той пита ми,
кваси вяра? Казвам, съм християнин, евангелски християнин. Ми, ква деноминация? Казвам, пятидесятник. Той си държи сигарката в едната ръка, с другата се бие в гърдите и каза, я съм пятидесятник, я съм християнин. Го питам, ами, ката сутрин една жена с детето докарала на работа, тя жена ти? Той каза, ние, това, ни просто живеем вместо, пък това, в една църква ходим, това нехното дете, от друг мъж. И аз тогава се запрях и си мислам, как мой човека да бъде измамен и да смята, че вярва и да се надява да бъде спасен, а пък на самом деле да бъде по-другому. И като видяха, че силно леко, като има достатък, като има добро много, как леко да изплеснеш от то тесния път и да бъдеш измамен, да бъдеш излъган и да смяташ, да думаш, че както в Откровението написано за тази църква, дето не знаела, че и бедна, и нага, и гола, и сляпа, и много има днеска такива хора измамени, излъгани. И затова Павел каза, че май страх, както дявола излъгал Ева, и вашите уми да ни се извратят и да ни се уклоните от простотата в Христе Исусе. И това е днеска нашата задача, в това е днеска ни трябва да бодрстваме. Аз ми е тежко да, когато си тема да проповедам от Библията, просто исках да кажа, че Бог е много милостив, когато ни го дирим, когато ни се смиряваме и разбираме, че без Него не можем нищо да вършим. 15 глава Иоанна, той казва, че без мене не можете да правите нищо. Нищо, това нищо. И когато Бог каза, че до тука, човека не може даже да дъха без Бога. Жизнята му се заканчва. Когато ме питат колко имам деца, на колко деца съм баща, другия въпрос, другото питане сразу, ами колко жени? Им казвам ина и съдял ина. Когато се оженях, ние с моята жена решихме, че ще имаме толкова деца, колкото Бог ще ни даде. И Бог ни даде син, сетник, дъщеря, дочка, сетник три сина, сетник три дочки, сетник пак три сина и още една дочка. Всичките са 12. Слава на Бога! Имаме 7 сина и 5 дочки. Но тъй се случи 1983 година, моя по-големия брат, той е на 9 години по-голям от мене, в автомобилна авария умряха с жена си. И на него време имаха 5 деца. И негато идехме, като емигрирахме в Съединените щати, не можехме да ги оставим. И 4 от тях ги усъновихме и ги взехме. Те с нас отидат. Те уже са възрастни, имат деца, уже имат по-голямата, има внуки уже. И затова искам да кажа, че като ни се предаваме на Божиите ръци, Бог връща чудеса в нашата жизня. Като взимаме на себе си, както брат Петър каза, че аз се избава, аз ще направя, аз ще връща това, ще връща вна, нищо няма да свършиш. И аз няма да свърша. Когато казваме, Господи, без Тебе не може нищо да правя. И зато и имаше трудни времена, като Съветския съюз се развали, нямаше едини, нямаше облекло, нямаше пари. А пък Бог даде такова и много хиляди християни отида емигрираха в Германия, в Америка, в други страни може. А пък от другата страна си мислях, зато или Бог не изведи да имаме много материално добро, а пък да потеряем истината, да потеряем спасението. Ние заради това. И като видяхме, че повечето народ са лакомът за пари, за големи
къща, за скъпи коли. Това беше страшно за мен. И тогава от голяма църква ни станахме на страни, по-малка група, дето решихме, че както е написано, както бяхме научени, те ще вървим, те ще стоим. И писанията, Библията, друзя, тя за Фред. Тя не е сделала за България или за Украина. Тя за Фред. Любое място на земята трябва да помним кои сни и как да се държим. С Божията помощ ние ще останем верни на Него, а пък ако се уклоняваме в нещо, нека Бог да ни откри и да разберем, че ни струва да меняваме днеска спасенията на временни, мимолетни удоволствия на този свят. Днескашния ден има много големи бульдозери. Знаете кой е това бульдозер? Бульдозери. Да работят цяла седмица и да трупат евро, долари, злато. Къв голям баир ще натрупат. И с този баир даже и на душа не може да купиш, не може да изкупиш. Съдял Христовата кръв. Съдал Неговата смърт и Неговото възкресение. Мой днеска да те избави и да те спаси и мене тоже. Да ни помогне Господ, да ни помогне и да наподдържи. И вас тук, и нас там, и дето има народ Божий, да им помага Господ Исус и да ги храни. Амин. Благодариме, брат Иване. Молете се за нас и ние за вас, защото вярвам, че сме на един дух. Много ясно, Господе Бог. Кажи. Вчера по обяд много хвалих Бога в песнярката. Аз не те чух. Вчера по обяд много хвалих в песнярката Бога. Добре, слава на Бога. Слава на Бога. Така, хвалете Бога, пейте. Така. А има ли друг някой да прослави Бога? Не виждам. Тогава да се молим. Слава да бъде името Ти, Господи, и благодарим Ти, когато сме в Твоето общение, сърцата ни горят. Приятно ни е тук да бъдем с часове. Да, ние сега идваме при Тебе и Те молиме да погледнеш милостиво към нас, към тези бележки, които бяха прочетени, преди те да бъдат представени пред Теб. Ти ги знаеш, Господи. Амин. Защото си везде същ Бог и знае всичко. Да, също те молим и за това детенце Стоянчо на 3 години, което не може да говори. Освети тези предмети, когато бъдат поставени върху тялото, да се разпръснат враговете на Господ Исус Христос. Да напусне тялото му този ням дух, да се отпушат връзките на езика му и той да проговори за слава Божия и за насърчение и радост на родителите. Молим Ти за сестра Полина, която е в болницата. Дига високо кръвно, ту се поправи, ту се слуши. Ние Те молиме, Господи, каквото Ти е съгрешила, прости я с Твоята кръв и прости греховете и очисти от всяка неправда. Молим Те, ако нещо вършат срещу нея магиосници и заклинатели, разруши делата им, унищожи делата на дявола, защото е писано за Теб. Ти ще разрушиш делата на дявола. Молим Те за сестрата на сестра Веска Любка, помилвай я, смили си за нея. Молим Те, Господи, да се смилиш на това детенце, което сега е между нас, мъненкото. Смили се за него, дай мир в душата му. Благослови и сестра Елка. Молим Те, Господи, трудно е на тази майка, загубила е чадото си и сега носи внучето, за да се грижи за него. Сили и дай, укрепи силите. Молим Те за майката на сестра Елия Людмила, случила е тромбов хлебит, смили се над нея и царея. Молим Те, Господи, за черния дроб на Кристина, дъщерята на сестра Розалия, и царея, помилвай я и прослави си в нейния живот. Амин. Господи,
Молим и ти за тази жена Бонка, която е на операция в Турция. Нека операцията да бъде сполучлива и да няма осложнения. Милост за майката на брат Кънчо, която е съчупена тазобедрена кост. Молете Господи и нейната операция да бъде сполучлива и тя да се възстанови и да може да самообслужва, да ходи. Господи, помилвай ни сега и мили от глава на глава и от сърце на сърце. Да, Господи. Със силата на изцелението в Исусовото име те молим и души святи да ни посетиш свише отгоре. Амин. Да ни изпълниш със своето присъствие, да ни утешиш, да ни изобличиш, да ни насърчиш и да ни изцелиш. Господи на силите, слава да бъде на името ти. Ти си казал, Исусе, че ще дойдете с Отца. И Святия Дух ще направите жилища, телата ни, направете жилища, домовете ни, домовете на християните да бъдат църкви и душите ни храмове на Святия Дух. Господи, молим те да ни опазиш от тая мода, която идва главно от Америка, на разпуснатост, на морална разюзданост, на някаква несериозност към Божието Слово и Божите съдби. Опази църквата си, опази народа си. Молиме ти за тия хора, които се обадиха, които имат сексуални атаки. Господи, развържи ги, освободи ги. Направи така, че да се погнусят от порното и да не посягат към компютъра или към телевизора и да не допускат лукавия да рисува гнусни картини в умовете им и в сърцата им. Опази ги в чистота. Господи, ти си мощен и силен ти. И цари Мария Магдалена, от 7 демони, освободи от тия демони, така освобождава ония, които са атакувани от нечисти сили. Смили се за нас. Молим и ти, души святи, и сега в името на Исус, със силата в Неговото изцеление, заради Неговата жертва на Голгота на кръста, мини сега от глава на глава и царява и премаха и главоболия. Амин. И царява и синузити. Алилуя. И царява и Господи уши. Амин. Възстановявай слух. Амин. И царявай очи. Амин. И царявай гърла. Амин. И царявай хранопроводи. Алилуя. И царявай щитовидни жлези. Амин. И царявай кости и стави. Алилуя. И царявай бели дробове. Амин. И царявай жлъчки. Амин. И царявай черни дробове. Амин. И царявай панкреаси. Амин. И царявай бъбреци. Амин. И царявай генетали. Да, Господи. И царявай кожни заболявания. Амин. И царявай душевни заболявания. Амин. Господи, смили се на Твоя народ. Амин. Слава да бъде на името Ти, алилуя. Слава Тебе, Боже. Молим Те за нашите поплат роднини. Амин. Привлечи ги към себе си. Да, Господи. Привлечи ги към себе си, за да бъдат спасени душите им. Господи, помилвай ги. Молим те за нашите брати и сестри в град София, цяла България и по целия свят. Бъди се с тях, благославяй ги и употребявай ги за Твоя слава. Благослови нашите управници и дай мъдрост и знание и разбиране да не разчитат на себе си, но да разчитат на Тебе. Защото Он е управник, който уповава на Тебе, Той е за благословение на целия народ. Смири се над България, опази България от природни бедствия. Това, което става в Португалия, Испания, в Индонезия, да не бъде България. Господи, опази ни от наводнения, от земетърси и от други бедствия. Алелуя. Благослови брат Иван и
12-те деца и 6-те племеници, които 4 от тях е осиновил. Молиме те, Господи, Твоя дом е цяла църква, 20 души заедно с него и съпругата му. Ние те молиме там да държат здраво Евангелието и да не се отклоняват по различни модерни доктрини, модерни устави и модерни катехизиси, които изобачават писанията. Господи, благослови ги и пази ги. И те молим за всички българи, лицето на целия свят, безарабски българи и други българи, които са в Америка, Англия, Франция, Германия и по целия свят, Индонезия, където и да са. Помага им, Господи, да те познаят и да те намерят и пази ги. И те имат нужда и от помощ материална. Бъди с тях и ръководили. Слава да бъде на името ти, благословил свети домовете ни. Господи, молим те за този човек, съседна сестра Цветанка, който има проблеми със здравето, той изповядал по мирния договор, отрекал се и ето ти обещава, че който от сърце го направи, ще бъде изцелен от всяка болест и всяка немощ. Молим ти за нейния братовчет, помилвай го, върни го, Господи, от тия тежки заболявания, освободи. Молим те, Николай, от всяко смущение. Молим те, Господи, и за нуждите на брат Христо, и за нуждите на всеки един от нас, на брат Иван и сестра Мария, на сестра Крушка и нейния дом. Молим те за Светелина, която има проблеми с тялото, докосни се до нея и цари тялото и благослови баща й. Развържи краката му и говора му, Господи, и цари го. Сине Давидо, смили се за Твоя народ. Моля Ти за брат Георги и Петя, привлечи я към себе си. Подари вяра, Господи, защото ето прочетахме, че има и такава дарба, вяра. Дай тази дарба да повярва, да дойде при Тебе, за да я докоснеш и да я цариш. Сине Давидо, смили се за всички нас по-отделно. Помилвай ни, благослови ни, прости ни каквото сме те оскърбявали, ако някога сме си засрамили от теб или сме се отричали. Господи, сега изповядаме, че вярваме, че ти си нашия спасител, че ти си синът на живия Бог, слава да бъде името ти. Сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни научил да се молим. И като се молим и да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И ни повлече в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Всесвещен, Творец на небето и на земята, на всичко видимо и невидимо, и да видим Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина от Бог истина, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Когото всичко е станало, и който заради нашето бедствие и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святого, идея на Мария и стана човек.
и вероятната на нас при Бога и милата, и страта, и вероятно, и възкръсна третия ден е горе при Тамата, и се вознесе на небесата, и си е отясно на Отца, и пак се върши слава, да се живи и мъртви, и царството му не ще има край, и Дух Свети, Господа, живото ящия, който доста изхожда, комуто се покланяме и прославяме на Адам с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, пред нас свята, еврейска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Панчо, ти си помогна. Господи Исусе Христе, сърдечно ти благодарим за всичко това, което ти правиш за нас. Ние сме повярвали в тебе, защото сме видели твоята голяма сила и нашата невъзможност да извършим много от нещата, които трябва да направим. Моля ти се, Исусе Христе, придай ни вяра, защото много често в нас има маловерие, даже има и безверие. Но ето над тук тези хора, които са поднесли своите дрехи в твоите нозе, надявам се да вярват от сърце и искрено в това, че ще бъдат изцерени. Надявам се да са се покаяли и да са изповядали всички свои грехове, за да бъдат очистени в твоята кръв и по този начин да се изцерят и да те прославят. Господи, и ние, които сме тук, вярваме в твоята велика изцерителна сила и се моля от тук присъстващите, ако има някой, който има здравословни и духовни проблеми, тези здравословни и духовни проблеми да бъдат разрешени. Амин. И премахнати. Вярвам, Господи, че всичко това, за което се помолихме в тази молитва, ще бъде изпълнено от сега и до века. Амин. Така, може да седнете. Ако има видение или откровение. Тази сестра в Турция. Бойка, да. Бойка ли? Бойка. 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 Един велосипед, брат, е подрежен голям такъв. Че няма се дала какво се сложи и се дава към сега. Това видях това. Сега, аз периодично по откровение се, от Бога ли не, от Бога не мога да твърда, ми се напомня да представям пред небето. Не ангажирам теб, не ангажирам никого на сила. За три неща. Представям пред небето, защото вярваме, че тук има ангели. Първо, покаяние на българския народ. Второ, освобождение на България от духа на Антихриста. И трето, защита на всички, в които вярваме и уповаваме на Господа, а именно сиромаси, вдовици, сираци, нищи, немощни, малоимотни, за защита от грабители, не такива, и от Библията, от утеснители, от всякакви злини сили човеци, които Бог им е дал тази власт да ни притесняват заради греховете, Господа, да ни прости греховете и да ни защити от тях. Това са три неща, които представям. Управниците. Ти казваш, Бог Господи, благослови управниците. Обаче аз чувам. Повечето са за покаяние, малко са за благословение. И тия малко сигурно, аз трябва вече това, аз ви го мисля. Желаят доброто на народа. Нали? Обаче нямат глас, за да бъдат приети справедливи закони. Защото има неправедни закони. Това пак е мое мнение, никой не задава. Аз, за мене си, изповядвам за кой път, че се преуморявам и моля Господ да ме научи да почивам без да мързелувам. Амин. Добре.
за взаимоотношенията между родители и деца. Значи виждам един мъж в черен костюм с бяла риза, с връзка, носи в ръка черно куфърче и върви напред по права линия. Какво ще рече, не знам. Така, за Полина, кръвно налягане, ами виждам един конник, който галопира, това е войник. И вдигнал така високо и меч. Когато се моли да бъдем посетени с Више от Бога, вали силен дъжд. Така. Може да дойдат наводнения, но може да е благословени. Това е живата вода, според мен. Така поне ми се даде, че това е живата вода. Да опазиш църквата от разюзденост, виждам една класна стая, пълна е така с столове. На столовете насядали ученици с униформа. Еми, дисциплина трябва в училищата, дисциплина трябва в църквата, не може без дисциплина. Не може, представяте ли си армия без дисциплина. Това е анархия. Така, привлечи нашите роднини към себе си. Виждам една земя, която се оре от един трактор. На трактора има човек. Работи Господ, обработва земята на България, за да бъде посято себе. И всички тия събития, които стават, те не са случайни. И наводнени, и земетрицени, и каквото и да става, Господ рови земята, за да, като се посее семето, да даде плод. Иначе, ако на човек всичко му е добро, и да му говориш за Бога, то ви казва, аз всичко си имам, кошни ми, за кой ми казва. Така че не се очудвай, че България е на последно место по жизнен стандарт в Европа. Това си има значение. Така, гостите, нашите, за нашите гости бесарабски българи, чувам Псалом 22. И когато се молихме с молитвата Отче наш, виждам английският часовник Биг Бен и стрелките само на 6 часа и 1 минута. Така да се молим в 6 часа. Това е. Добре. Друг, има ли? Но аз не няма да се помоля. Айде, изтърпете и те си да се помоля. Кой даде тия човек? Община, който се на бесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небес, така и на земята. Хлябът нас на сърци, по нам не си проси и дълговете нас, както и ние простихме, а нас е длъжни, и не ни въвежда в изкушение, но избави нам от лукава Бог. Вярвам с един Бог, Отец и Завчител, Творец на небето и земя. И с един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, роден, несътворен. Бог истин, Бог истин, бе, роден от Дева Марица, да и възкръсна при Понтия Пила. И с един обряд на Руса, и пак се дълго да съди живи и мъртви, но остава на греховете и с едни, и с една свята и вселенския Божовска църква, чакам възкрешение, а мъжките и живот бъдещия век, амин. Искайте и ви се раде, чакчете и се намери, глобайте и се ви се отвори. Има ли такъв човек, който ако му поиска син от храм, се му раде камък и не смята копия? И тъй, вие, които сте зли, знаете, надавате благата, да, колко повече вашия небесен Отец, се наде на тия, които искат от него. Господи, тя има обично властие и он това е покослив дух и помоти на българския народ, дай дух на покаяние от всички православни християни.
Утре благослови днешния ден и утре си. Моли се и ти. Господи, молим и ти, за деси, благодарим и ти, че тя много се промени, но те молим и за първо, пълно освобождаване и изцерение на духа, душата и тялото. Смили си и подари покаяние на майки и спасение на сестра и баща й. Господи, ние те молим и за сестра Иванка, която е на количка с болки в очите, стомаха, ръцете. Покажи милост към тази сестра. Смили се над нея. Благослови. Молим и ти, сина, ради, бъди с тях и ръководи ги. Молим и ти за Боримира, освободи от този дух на лакомия също и на Милена. Освободи ги от такъв дух. И ако има и други такива, които ги атакува този дух на лакомия, който е предвестник на други грехове, молим и ти да им дадеш сила да отсичат и да отричат изкушенията на лукавия. Благослови сестра Любовила, благослови Господи и сестра Таня и Стоян. Развържи го, освободи го от лукавия. Благослови брат Панчо, Христо. Молим и ти, Господи, за Теменушка, молим и ти за брат Георги и семейството му, за брат Христо и неговите родини. Бъди с всички нас, молим и ти за Емилия и за Лора, мъдрост им дай, сили им дай, тук да чистят и да подреждат църквата. Молим и ти за сестра Галина, благослови внуците и благослови дъщеричките и благослови зечеви. Бъди с нея и пази от всяко зло. Господи, нека бъде Твоята воля, сега те молим и за сестра Цецка и нейния дом, за Васил. Молим и ти за Антоанет, ако духовно е заспал, събуди го, Господи. Но ние се радваме, че Той е в църквата, Той е ученик, Твой Христос. Милост за сестра Мара, за нейната дъщеря и за нейната внучка Симона. Помилвай ги, разреши материалните им проблеми. Господи, помилвай ги. Сине Давидов, милост за брат Петър, бъди с него, укрепи здравето и силите му. Молим те, бъди с нас, Господи, и сега нека благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни и църквата Христова в целия свят, от сега и до века. Амин.